Ще идем, ще дойдем тук. Беше старият надпис още в Божия църква, 75 години, както е. Ме викам, Господ е навред. Но после разбрах, че това е така, но има и Господ говори и дарби. Чрез помазание може, чрез молитва църквата, но и Бог си определя кой наистина му дава, за да извърши някакво служение. Това не бива да наскърбява, каза наскърбяват някои ръководители, пастори на църкви, защото при тях не се получава, нямат тази дарба. Това не е срамно, защото Святия Дух дава така, както му угодно, а не ние както искаме. Но тях им е дадено да проповядват и ще проповядват и Бог ще ги благославя. На брат Петър е дадена служба, нали, да се моли, да се получават изцеление. Сега му се обадил и към брат Петър, защото няма. Чакаме, така казвам, много тежък случай, ще дойда накрая. Налага се. И вие как действате без мен, нали, казах на брат Димитър. Така, и дойдохме ние тук, и той се помоли, и още вечерта, като се прибрахме, имах брат, той почина, неговите близки са тук в София, квартал Надежда, и тя каза с нахъта, видях лицето ми изменено. 32 години, понеже съм съпруг и съм свидетел на това, просто бе, не влияе добре и на здравето. До ден днешен, 9 май беше тази година, се спи наистина постоянно. И аз имам голямо подобрение на краката. След това тя имаше и диспансирана с двете клапи нещо повредени, там ходеше на лекар, взимаше лекарства за високо кръвно, еднакви си по три пъти. От тогава не е взимала, нито ходи. И така действа Бог. Миналата събота, миналото предаване, ето беше записано, за миналата събота, го слушах, когато тук се говореше за това, за даването, за кутията, и той брат Петър тук спомена за една нужда на наши момичи за Гърция, която е там, и за едно кръвотечение. И той се беше представена тук на лист, че той го прочете тази нужда. И точно преди да го гледаме, тя се уважда съпругата на дъщеря си и казва с кръвотечението спря преди една седмица. Точно когато е било служението тук. Ние може да благодарим на Бога и не винаги вярвам при вас, понеже сте тук по-постоянно, си давате сметка за това, което наистина Бог върши за нас и ще върши. Той няма да ни остави. И аз ако бих бил тук в София, бих посещавал винаги това служение, наистина, защото ми допада. И ви споделя едно друго нещо, което съвпада с виждането тук на при вас. И като гледам там, един път по интернет, един познат брат, който води църква отдавна, ръкоположен, и както там взима интервю с дечко Свиленов, нали, и просто телевизия там си казва, и чувства се свети от радост, да ме прости Господ, за как кефи са от това, че води. И накрая, като свърши, и пише пастир, съпругата му еди кой си. И към Господи, какво става? Понеже го познавам от близко. И им се казва духът, той сега ме чува. Бог да го услужи, ще ме чуя, кого едат. Той никога не е бил глава на семейство. И вижте какво се получи. Влязоха от Запад, влязоха от Съединените щати, много чужди, не библейски учения. Той братче още от начало малък, млад, трудно със служение, бързи израства, поема служби големи, живота не е минал през него. Не е минал през закалката на
на битките в този свят за оцеляване, за изпитване едно друго и така нататък. Това е нарушение на Божия закон. Няма нужда това съпругата да бъде пастир и това. Ще бъде, защото тя е глава на него. Не той на глава, защото той не знае как се изкарва хляба, защото от началото бил задоволен за всичко. Но това е времето, сестри и братя, според моето скромно мнение, когато наистина църквата живява един период на осъпление, на отхвърляне на части от Божието Слово, което ние никога не трябва да приемаме. Ние трябва да се придържаме към това Слово и само наистина към Него, защото Исус Христос, Той е Словото и Той е истината. И Той е, в Него има дух и истина. И в Него е наистина същността на нашия живот. Това, което мога да споделя и наистина при нас, ще кажете, защо тук, защо не там? Не стават, казвам ви честно, при нас държим на хълна, не стават изцеления така, понеже има големи ежби вътре в църквата, големи разделения, не може да стават тези неща. Не може да стават тези разделения. Няма ли единство в църквата, има ли различни разбиране? Не може да се получи. Бог не може да работи, не желая, нищо не може. Така, където няма разбиране, където има отхвърляне един на друг. Бъдете единни, обичайте се и наистина Бог да ви благослови и да ви помага. И когато може, пак да се виждаме и Той няма да настави, защото е обещал да бъде с нас до свършекът на света. А времето на Неговото идване наближава. И един път в едно откритие и така ми се даде за църквата, така в съновидение, и Той лично говори Господ Исус Христос и казва, вие се молете за църквата, ще видите, каза, моето решение лично за нашата църква в Троян, за вас, аз ще направя всичко за моята църква, защото безпределно я обичам. Чакайте ме, идвам скоро. И ни казваме, дойди Господи Исусе, и какво наистина да го чакаме, но Той ще дойде, но как ще ни завари. Той обещал, няма да ни остави и нека да бъдем винаги с Него. И в Него е нашата надежда и най-важното да правим това, което Господ иска в Словото, а всичко останало Той ще се погрижи. Още един път Бог да ви благослови. Добре. Брат Димитър, това е. Бог да благослови вярващите в Троян и да действаше с това. Не ползвай, оттавам всички ви и от вас. Бог има на всяко място люди, които отдават хвала на Неговото име. И няма да прекъсне до Неговото второ идване. Навсякъде ще има люди, които ще отдават хвала на нашия Бог. И така, нека се изправим да чуем Божието Слово, ще продължим нашите разнесени. Едно кратко послание, фактически едно писмо, което е до определена личност. И това е посланието на апостол Павел към Филимон. Павел, затворник за Христа Исус и брат Тимотей, до нашия любезен съработник Филимон, и до сестра Апфия, и до нашия сподвижник Архип, и до твоята домашна църква. Благодат и мир да бъде на вас от Бога, нашия Отец и Господ Исус Христос. Винаги благодаря на моя Бог, когато си спомня в молитвите си, като слушам за твоята любов и за вярата, която имаш към Господ Исус и която показваш към всичките свети. Молитвам така, щото това общение в твоята вяра да действа така, да познаят те всичкото добро, което е в нас, за слава на Христос. Защото съм имал голяма радост и утеха поради твоята любов, поради сърцата на светиите
се освежаваха чрез тебе, брате. Затова, ако идемам право с голямо дразновение в Христос, да ти заповядвам това, което подобавам, пак заради любовта предпочитам да те молям. Аз, проче, който съм Павел, старец, а сега е затворник за Христос Исус, ти се моля за моето чадо Онисим, когато родих в оковите си, който беше някога си безполезен и на теб, а сега полезен и на тебе и на мене. Когато ти пращам назад, лично свиреч самото ми сърце, аз бих обичал да го задържа при себе си, да ми служи вместо тебе, защото съм в окови за благовестието. Но без да знае твоето мнение, не искам да сторя нищо, за да не бъде твоята добрина като от принуждение, но самого. Защото може би за това то да се отплашим от тебе за малко време, за да го имаш за винаги. Не вече като слуга, но повече от слуга, като брат, особено любезен на мен, а колко повече на тебе и като човек в Господа. И тъй, ако ме считаш за съдружник, приеми него вместо мен. И ако те в нещо унеправдал или ти дължи нещо, мини това на моя сметка. Аз Павел пише това с ръката си. Аз се платя да ти не каже, че ти ми дължиш и сам себе си. Да, брате, нека имам тая печалба от теб в Господа. Освежавай сърцето ми в Христос. Уверен в това, то послушай. Аз ти пише и знае, че ще сториш и повече, отколкото ти казвам. А между това приготви ми стая, понеже се надявам, че ще ви бъде подарен чрез молитвите ви. Поздравявате Епафраз, който е затворен с мен, заради Христос Исус, също и моите съработници Марко, Аристар, Димас и Лука. Благодата нашия Господ Исус Христос да бъде с духа ви. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за Словото. Ръководи нашите решения, онова, което научим от Словото ти, да го прилагаме в нашия живот. Амин. Седнете. Това е едно от най-хубавите писания на апостол Павел като лично писмо до своя. Той казва, брат, изгледай сътрудничество, кое сътрудничество не знае. Изгледай по едно време апостол Павел е продал своето наследство от своя баща в своето родно място и има средства вече, защото ние виждаме, когато се връща, стига на 50-те в Йерусалим, когато втори път го задържат, то вече има средства и поема разноските на тези люди, които са били дали обрек за назорейство и трябва да бъдат принесени жертви, очиствани, а това е около всеки един човек се принесе дневновен в овци, армията определен същевременно с слебени приноси. И всички тези разноски, казва апостол Павел, ги поема вече. Има средства на туга сега, той е в затвора в негото първо задържение. И той е в затвора не е сам. При него присъстват един от братята Епафраз е заедно с него, затвора на другите са постоянно при него, понеже на апостол от това време е в около 2 години в Ерусалим, обаче в собствена стая, под найеме, пластец, но там е задържан с един гоник, който постоянно го пази, защото
той е римски гражданин и изглежда Бог е задържал доста време да може да седи там апостол Павел, а оттам ръководи работите в църквите и разпраща своите послания. В затвора в Рим той казва, че е затворник, той изпраща посланието към ефесяните, посланието към галатяните, посланието към колосяните и това послание, което до Филимон. Филимон е вярваш и със целия си дом. Посланието отправено до Филимон. Той е в град Колос. А там има църква. Църквата в Колос е събила в неговия дом. Освен неговата домашната му църква, които са... А цялата църква на богословници е събирали в неговия дом. Сестра Апфия, предполага се, че това е неговата съпруга, която е участничка. Изпраща поздравление и до Архип. Предполага се, че това е неговия син, който има натоварен с известни работи, които да върши в църквата, но може би той е бил малко колеблив, с не твърд характер и апостол го насърчава. И когато пише писмото до самата църква в Колоса, ние четем четвърта глава на посланието към Колосяните, 17 стих. Апостолът дава специално поръчение за Архип от църквата да му каже да си върши работата, която му е възложена. Причината за това писмо е, че апостол Павел среща в Рим един роб от домът на Моисим. Домът на Филимон, Онисим. И той използва това Онисим, значи полезен. Знанието на името Онисим, значи полезен. И показва, и апостол казва, беше тогава неполезен, понеже не е вършил добре и предполага се, че той открадал някаква сума или нещо друго от домата и избягал. И проблемът е това, че всеки един, който го зароби, избягал затворник, той трябва да има документи, че е освободен като затворник. Те носят такива, като е написани на всяка тържите по наши, които правят някакви конференции, нека носи тук името в цел. Там се пише името на човек, на този, който е освободен и че е освободен, като нещо лична карта. Обаче всеки един, който залови тази бебец, е длъжен да го предаде на неговия стопанин, но стопанин може да го убие. И сега как да се поступа? Унесен повярва. Трябва да се върне от домата. Но той избяга. И затова апостол Павел се заангажира да пише специално това писмо. Как се разрешава проблемът с робството? Ние малко имаме неправа представа за робите в това време. Робите са били инвид работници, обаче не наемни, а купени работници. Роби са били обаче много големи просветители. Те са били учители на децата на стопанина. На този, който ви купил. Те не са били само общи работници, а са били големи интелектуалци и писатели. И така, какво да се прави? Някои критици казват, че Христос не се занимава с робството, не говори нищо. Апостол Павел прави
И след изтълкуване на тези неща, в Христос казва, няма роби, няма свободи, няма елени, няма гърци, няма юдеи, всички са едно. Защото всички са свободни в Христа и същевременно са роби на Христа. Именно апостол Павел приема, така за това не слуга, оригинал казва Дулус, роб на Христос. Той се счита себе си, че е роб на Христос. И така, обаче влизане вътре в църквата, господарите и робите са заедно. Това, което преди, по времето на така нареченото просвещение, виждаме, че тези, които са интелектуалци, тези, които са свободни, презират работниците, презират роби, които са закупили, и те имат църква специално за роби, на църква специално за общуване няма. Обаче за Бога няма такова нещо. Именно това общуване, уеднакряване стойността на човекът. Има един стих, това е в посланието Дела на апостолите, Дела на апостолите, когато Христос разяснява същността на благовестието на обществото и на интелектуалците в Атина, казва Бог създател. Всички човеци от една кръв. И това е проблемът на расизма. Бог казва създател всички човеци от една кръв. По-миналата неделя в кафенето, там в Първа Евангелска църква стегне и там една сестрата от тези, които идват мигранти отвън, да ги накараме да вярват в Христос. Да ги приемем, да ги накараме да вярват в Христос. Викам, Христос не налага абсолютно нищо на никого. Това е проблемът на 21 век. Едни, които са по-издигнати, искат да наложат другите своето виждане. И това е проблем. И това е мигратия резултат от проблемът на тези държави, които смятаха себе си по-добре уредени от другите, искат да дадат своята уредба на другите. А при тяхната уредба не е добра, но да ги наложи на другите. И сега Господ даде една голяма възможност на църквата в Европа, но тя църквата пък няма в Европа. И те се оплакват, че бъдат мюсюлмани, че ги приемат. Ти нямаш нищо, какво ще ти приемат? Ти нямаш нищо. Ти си един езичник мудрен и си едно поклонник, защото не се покланяш, не дори не се покланяш на нещо, което ти си въобразяваш. Именно това е проблемът в европейското общество сега. А това е проблем и в нас. Колко са християните? Знаете ли? Не знаете. В цяла Европа са 5%. 5%. А в България са по-малко 5%. Искате да проверите? В неделя по сутринта проверете колко души има на богослужение. Не сутрин. И това ще се уверите, че в България няма християни. И какво се за какво се оплаквате? Че това ще станете мюсюлмани. Вие нямате нищо. И именно това е положението и апостол Павел писал на Крима. Той човек вече не е роб. Той става като нас. Той е християнин. Той е повервал Христос. И затова каза, ти трябва да го приемеш. Цел момент приемаш аз. Ти общуваш с мен. Ама аз го изпращам. И апостол е много сърдечен. Изпращам ти. Все едно моето сърце. Изпращам. Да го приемеш. И така, тази любов, която е присутила в християните, апостолът споменал много често за нея.
Твоето любов, брат, какво усъжава християните? Знаете ли какво усъжава? Когато си в една задушна стая и се отвори вратата. И ти зеща и почваш да дишиш свеж въздух. И това състояние, казва апостол Павел, Филимон го разпръсва около себе си. Това влияние, това е Божия любов. И казва, светиите се освежаваха от тебе. И какво казва? Да видят другите човеци онова добро нещо, което е в теб. Какво ще видят хората в нас? Апостолът свидетелства с Филимон. Да видят, казва, онова добро, което е в нас. И така апостол казва, и този човек ти го пращам обратно. Трябва да го приемеш. И той разчита на това нещо, че Филимон ще се отзове на неговата покана, която изпратя на слепов. Изпращам те с него обратно и с тебе сега ще бъде полезен. Защото е като мъж брат. Но ти трябва да го приемеш вече не като слуга, а като брат в Христос. И тук апостол прави едно сърдечно изявление. Тоест, той приема Унисим като наистина брат, но той е по-малък, като син. И казва на Филимон, ако пък нещо те ощетил и той се връща, мине всичко, вика на моя смек, аз се понеса всичко. И от тук апостолът говори със сигурност, че Филимон ще бъде послушен. Не само послушен, но и повече уверен в твоята послушност, аз ти пиша и знае, че ще сториш и повече от това. Една чудесна характеристика за Филимон. Добре да има такива хора в църквата, нали? Ама добре ние да бъдем като тях. Като Филимон. Когато има някаква нужда, Филимон ще го направи. Филимон е дом, той приема цялата църква в своя дом. Ние сега имаме специални помещения, изградени църкви, което църквата се събира. Но в първия век, благодарение на тези домови, църквата се събирала в тях. И такъв дом е бил домът на Филимон. А и апостол Павел и често пътен гостувал в домът на Филимон. И той очаква като отговор на молитвите на светите, че скоро ще бъде освободен и ще го посети. Отново, ще бъде в Холос. И какво мислите ще бъде първият въпрос, който задава апостол Павел на Филимон? Къде е Унисим? Къде е Унисим? И затова апостол пише това послание, това писмо. Двигателят на общението не е нашето философско виждане или критерият за право, а любовта Христова. Това е общението, което съществува в църквата между вярващи. Казва уверен в твоята любов. Твоята любов освежава светиите. И изпраща поздрави от всички, които са в Рим заедно с него, които общуват. В име, ако приемем всяко съвреме и издали, там е щабът, който ръководи църквите в Римската империя.
Там е апостол Павел, там са неговите сътрудници, там се намира Димас, там е един човек, който е поначало бил пренебрегнат от самият апостол Павел, той не искал да общува с него, понеже бил младеж, който не устоявал на изпитание. Това е Марко. Марко, това е евангелист Марко, което ги придружава първото пътуване заедно с Варнава. И тогава той казва, такъв човек не ми трябва. Но сега Марко е при него полезен в службата. А това ще рече, че всеки един, който е влезъл в Христос и общува с Христа, има възможност да се променява. Варнава беше един такъв човек, който се грижеше да изпраща людите да продължават, да действат, да не се отчаяват, да ги подготвя за работа. И имам трябва да се радваме, че има и такива люди, които насърчават другите, въпреки онова, което става в техния живот. Именно Барнаба взема Марко, обучава го, и той стана евангелист, но той става полезен за Господ Исус Христос, а това значи полезен за църквата. Значи в Рим, заедно с апостол Павел, там е Тимотей, там е Тихик, който носи посланията, там е Лукан, там е Димас. И от тях апостолът изпраща поздрави до църквата в Колос и до домът на брат Филимон. И завършва се едно чудесно пожелание, което е характерно за посланите на апостол Павел. Благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с Вашия дух и с всичките ви, и с целия дом, с църквата, всички, които са спрели в домът на Лимон, са поздравени с това благопожелание. Божията благодат, любовта на Исус, да бъде с тях. И трябва да сме благодарни, че през всички векове църквата имала такива брати, като Филимон, които са приемали църквата, които са били сътрудници и са подпомагали благовестието. И оттам да си извадим заключение за нас, какви сме ние. Като Филимон ли сме, подпомагали благовестието, сътрудничали сме, или искаме да го използваме. Бог да ни благослови. И сега, нека ще прочета бележките, които са дадени, за да се молим за нуждите на светите. Или какво си представим да бъде някога, да нямаме бележки, да нямаме проблеми, да знаем, че не е онова, което иска идва в нас, не е проблем за личност на нас, не е истинно и получение, което Бог иска да научим. Често пъти ние се оплакваме точно това нещо. Има нещо, което християните още не са разбрали. Може би някои разбират. Когато идват изпитания на вярващи, те не са наказани.
но са за поучение. Има един много характерен стих. Посланието на апостол Павел към коринтяните. Утешава ни, за да утешаваме. Как ще утешаваме хората, като не знаем техните проблеми? Сега, ако дойде някой и му каза, че е бил бит, аз ще го разбирам, защото два пъти не бих. Не уцита за нищо. Ама знам какво е да те бият. И като изтърне ден, аз ще му кажа, знам какво е. Преди години я си играл лекар. Заболе кръха. Работи в между младежите наркомани в Фред. Наркоман около София. Роди на момченце. Здраво, браво. Живе само 6 часа. Идем от дома да се помолим. Как ще се моли са? Чакаш радост, да дойде скръп. Чакаш надежда да се отчея. Сега има второ дете. Момичица на вече на 5 години. А след време говорила се с моя племеничка, съпруга на моя племеник, се снаха на моя брат. Тя казва, след това време, вика, Чинчо Митко беше прав. И се моли, какво сме, аз не знам. На въпроса каза, Чинчо Митко беше прав. Защо? Тя има опит. И сега да дойде някаква млада жена, по същото наскърбена от тази смърт, тя може да отешава. Защо? Защото има опит. Но може да кажеш нещо, но няма да бъде нека както трябва. Ние практически сме тези, както каза Йов за своите приятели. Вие сте лукани утешители. Именно такива сме ние, когато говорим на човека, че трябва да минем през изпитание, през кръв, ама ние да сме минали през едното, ние да сме минали през другото и му казват, че Господ допуска това и допуска, ама ти го не знаеш. Като знаеш малко, говориш, ама не така, както трябва. Но като се го изпитал, знаеш какво. И тук е проблема. Ти си участник в изграждането на Божието царство. Христос се придобило, за да те използва. И ти трябва да можеш да утешаваш людите. Но за да ги утешаваш, трябва да имаш опит. А тогава, като дойде в нас изпитанието, ние почваме па да реагираме. Па защо дойде така? Па само домесли има, па нали сме вярващи? И точно защото сме вярващи, Христос ще да можем да вършим Неговото дело. Христос, какво казва апостол Павел? И не изкушавайте, може да помага, защото беше изкушен. Знае какво е. Знае какво е да приводиш на гладен хляб, а той да се въздържи на него вземе, защото може да се храни със Словото Божие. Знае какво е изпитането, като е, ама тепчето улова тук, няма да имаш пари, няма да имаш хляб, ще умреш гладен. Ама ако си живял една есенци, без свят, без нищо лишен и знаеш, че Господ те храня, какво ще правиш? Ми си кажеш и знаеш от опит. Точно това са тези изпитания, които идват за вярващите. И затова апостол, ние го обичаме много словото, ние го даже цитираме и с него утешаваме. Всичко съдейства за добро на тези, които ли бе Бога. И нещо всичко се действа добро, защо се поухахвате това? Значи не вярвате в Словото. А това е големият грях. Това не е само, това е невярваш. И това, което Бог се оплаква от израелените.
До кога няма да вярва Словото? Бог с нас е ми със тях. Ама те не говоря. Ама дали ще даде? И много християни, ама дали ще ни чуе? Ще ни чуе? А щом се съмняваш, че няма да ни чуе, няма да ни чуе. Но той ли случил? Знаете ли защо? Защото много християни нямат ясно разбиране за Творецата. Това е ограничаване на човешкото от покореното вследствие на грехът. Нямаш ясна представа, нямаш виждане за Твореца, като всемогъщ, който използва цялата вселена. Но той сега между нас тук изчува абсолютно всичко. Не само чува, но и знае какво е в сърцето. Дяволът не знае какво е в сърцето. Затова съветвам людите, като се молят, да се моли на глас. Дяволът да чуе, че ти благодариш на Христа. Дяволът да чуе, че ти благодариш на Бога за Неговото спасение. Ама той вика, Бог не чува, като не се молим. Без вас вярно е, но дяволът не ни чува. Това трябва да го знаете. Той е творение като нас. Но не е сърцеведец. Обаче той ни наблюдава. Той наблюдава как реагираме ние, когато сме доса. И като види нашата Божия израз, той знае, той е, трябва аз да действам още повече. Така че, за това, като започнах, значи начакаше, когато се съберем в Божия дом, да няма проблеми, а да хвалим Бога, като впехме в начало тези песни, да продължаваме. Така сме правили преди години, като се съберем вечерно време младежи и някой като и започне по песна, като тази песен, друга, той мине цял час, ние си пеем песни, хвалим Бога. Защо? Бог го обича. Бог обича да хвалим Бога. И знаете каква е проблемата? Когато хвалим Бога, не искаме нищо за себе си. А винаги, когато се молим, винаги нещо искаме за нас. А Словото казва, че Бог знае всичко, което ни е необходимо. Ама нали не му вярваме, да искаме да му го кажем. Ама той го знае преди да му го кажем, ама кога не си времето. Ще кажеш, брат Митко много говори така, той не знае местата, ви сте било. Какви са краката сега? Аз чувствам, че съм стъпил на нещо топло. Това е резултат от това, което мина преди 5-6 месеца. Краката ми са отдолу, след нас съм стъпил на топла мавария. А иначе като пипнеш със студени. Сърдечно съдоволие достатъчност застоена. Ако искате да се консултират с лекар. И така, ще прочита тези бележки, за да знаем какви са нуждите на светните и да се молим за тях. Сестра Марина от Атина и да се молим за здраве. Сестра Светана от Троян има дископатия от дясна в таза и бедрата. Двете Цвети и Марика, Майорка, имат мигрена. Детето Теди от Майорка носи очила 6,5 диоптера. Пак Никол Троян има болка в гърлото. Всички нека Бог да ги изцели. Благодаря. Бог да благослови тези нужди, а нашите свети от Троян. Мигрената е болест главоболие. Обаче има нещо друго. Поначало лекарите казват, няма болест главоболие. Значи нещо уведено в тялото. Или в духът,
и се концентрира в главата, защото там е центърът на нервната система. Но Бог може да лекува всичко, защото е създал човешкото тяло, знае какво е, знае как да действа. И затова идваме при Бога с вяра, че Той може. Защото това, което Христос иска от всеки един от нас, и четем Словото, което идва, и да не казва, вярваш ли, че мога да направя това. И като казаха вяра, то казва да бъде според вярата. И така Бог да дозви, те не люди отрени. Милост Господи, помилвай ме, освободи ме от наследствена обремененост, отръжи корена на Твоя розово проклятие, с огнение си меч, разчупи и разруши това родово проклятие, замива се с благословение. Господи, развържи ми езика да мога да говоря, развържи ми краката да мога да ходя, благослови семейството ни. Амин. Благодарим Господ. Юран. Освобождаването става чрез действието на Божия дух, обаче трябва да го изповедате пред Бога, да желаете това освобождаване, да се отречете от грехове на бащи, на майки и да вярвате, че е станало. Ако и вярвате, че Бог освобождава, а се продължавате да действате, че като че не сте освободени, не сте освободени. Това значи, че не вярвате, че Бог извършва това нещо. Тук апостол Павел казва, че е писано за наша поука. И ми четем, излезе Израиля от Египет, пристигнаха при Червеното море. И какво стана? Как ще преминем? И Моисей казва, какво прави Бог? И какво казва на Моисей? Защо викаш към мен? Действай, какво държиш в ръката? Жезла своето дете. Просигам, какво викаш към мен? Действай! Това е което Бог учава. Да действаш като Божий представител, като Божий син. Действай това, което е дадено. И затова, като видиш, че нещо става, реагирай веднага. Аз имам една практика. Като стане нещо в моя живот, аз почвам да анализирам за какво е дошло. Дали нещо не съм направил, което не трябва да правя. Ако съм направил нещо, което не трябва, значи това е последствието. И си го понася. А ако няма нещо, значи идва нещо, което ще бъде за изпитание, ама сега да се приближи при Бога. Ама ако няма нещо, аз няма да се приближа. Аз съм много добре. Но Бог знае, че няма да издържиш и затова иска да те прибере при себе си. И като стане, ами даде изпитание. И ти почеш да се молиш към Бога по-често. И точно това е. И когато разберем, вижте, брат, аз съм малко повече години, но съм разбрал някое, малко нещо съм разбрал. Болести има, които Бог ги допуска. И той ги рекал, никой не може да ги излекува. Където и да отивате, което и да правите, Бог е допуснал това нещо, за да те научи за нещо. И когато разбереш за какво е дошло, тя представа. Аз тика нищо не направих. И нищо не направих, но Бог е пустинал урокът си. Аз страдах
остър радикулит, разболях се. Остър радикулит, някой може да изне, не изне. Това е възпаление в кръсната област на всички нервни възли, които излизат от тази област. Не можеш да бръдеш на никъде. Може да се бръдеш само така. Не можеш да кажеш. Не. Не можеш да се наведеш. Ако се наведеш, се изподяваш. Само може да се изправи. Нищо друго. Ама аз на времето исках да се занимавам малко повече с истините на вярата, ама все пък няма време. Нали няма време? Ние сме загажирани. А Бог казва, че има време. И дойде. Нищо. И аз събрах малко тетрадки около мен, писалки, няколко превода и почвам цял ден. Време колко щеш? Никой не да загача за нищо. Не можеш да бъдеш. Там си. И аз сега ме тук за това дойде. Ама аз съм по-любопитен, че как ти мислиш? Викам, па колко ще трябва? Идва от Бога наказание. Колко време ще трябва? А Словото ни е дадено за получение. И Святия Дух ме насочва в числа 11 глава. Там чета, когато Моисей и неговата сестра Мариам говорят против Моисей. И казват, са само чрез Моисей и говори го, и ще с нас говоря. И Бог ми повика, явате тук. Моисей казва, мой слуга. Аз говоря с него както си искам. Лице с лице. И как вие. Не се побояхте да говорите в него. И като свърши, Господ се отдели и Мария стана покажена. И ето отговоря тук. Когато Моисей се моли, Господ да изцели Мария, показа извини вън духа и вън сърна. Да седи 7 дена. Ако е беше запил баща Елика, нямаше да бъде посрамен 7 дена. А след 7 дена е върни. И аз си каза, това ще трябва 7 дена. И на 7 дена няма нищо. Така че не се бойте. Господ се обхожда с нас, като син гледа си. Той ни възпитава, обучава, за да ни използва. Така че идваме пред Божия престол с вяра в Господ Исус Христос. Знаете ли какво е неговото уверение? До сега вика нищо не сте изявили в мое име. Искайте и си ли бъде. Искайте. Така пише в Евангелието Иоанн. Искайте и си ли бъде. Значи ние имаме една отворена врата и тя е сега отворена да искаме, да търсим, да хопаме. И това ще бъде. Моля ви да ме подкрепите с сестра Русица и Ангел да имат сини и здраве, а Йонка да развържи Господ и да напусне отчаянието. Сестра Янка, чети псалмите денонощно. И там ще видиш как Бог почва да действа. Вие при нощта спили ми се някакво, и вие ми се спи. Аз като се събуда почвам да се казвам някакво псалма на Исус. Знаете ли? Казвайте псалма на Исус. И докато го кажете, не се заспавай. Няма ли да заспи? Божието Слово действа всяко, по всякакъв начин.
да се молим за моя дом, съпруг, дъщери и внуци и за домовете, всички брате и сестри. Амин. Благодарите Господи Исусе. Амин. Алилуй. Сестра Господи. Се молим за всички домове. Бог да благослови нашите домове. Господи Исусе Христе, че те прославя за Твоята благост и за Твоята вечна милост. Ти спаси и живота ми от смърт, очите ми от сълзи и краката ми от прехлъбване. Благодаря Господи Се за Твоята вечна милост. Амин. Сестра Господа Санка, Бог да благослови и да още повече да хвали Бога и да му благодаря. Брати и сестри, да се помолим на милостивия Бог за моята сестра Люба в Пазарджик, да проходи, да се храни и да се обслужва сама, да не изпада в умопомрачение, сестра Васи. Бог да благослови тази. Търсете по всякакъв начин да общувате с Бога в молитва и в слово. Духът, който общува с Бога, изпада в уния. И тук, нека се радваме, ами ще радваме, като общуваме с Бога. Ако не общуваш с Бога, не можеш да се радваш. Общението обаче не пречи, не се осъжда, когато има грях. Колкото да искаме да се свършим с Бога, няма да стане, ако има грех в нас. И затова съветът, който Христос дава на тези, които им помага, казва: иди си, не съгрешавай. Татко Небесен, моля те, помогни за пълното духовно и физическо изцеление на болната му от грях душа и тяло сама. Изповядайте пред Бога и Той ще я призови от сърце. Ние неща, не често подискаме неща, Господ да изправи, което те очаква ние да ги правим. Тези люди около Лафрова и гроб не можеха да го възкресят, но те можеха да махнат камък. А Христос не го маха. Едно махне него. Другото си ба. Какво ще чакаш, Господ, да върши нещо, което те очаква ти да го вършиш? Бог е помислил за нашето пълно изцеление, а Той иска да отидем с вяра при Него. Бог иска да общуваме постоянно с Него. Това е съветът на славата. Непрестанно се молите. Никъде ми няма време. Ами като ми изчини ги, не може да кажеш: Господи, измий сърцето ми, може. Ми да кониш. Просто когато изпълваш нещо с сърцето си, може да говориш с устата си. И това е, което трябва да придобием като навик. Постоянно общуваме с Бога. Брати и сестри, да се помолим Анконди, не мога да го разбера. Така ли? Ангон? Па не, но как е? Който лежи в
хиляди. Психиатрите от за никого може да се молим. Обаче, кой предлага това нещо? Има един момент, който идват на просветление. И тогава, ако се близо до него, може да му говорите за Христос и да слуша. Но ако се далеч, няма да стане. Но идват такива моменти. Има един момент, това е, нека да го знаем. Защо ние искаме да има всяка болница представител на вярващи във всяка болница. Има дом за събиране. Когато лекарите психиатри знаят, идва един момент, когато този, който взет от дух нечистен и тормозен, той се освобождава. Това и това е симптом, който лекарите знаят. След 2-3 дена този човек ще се замине. И това е времето, което може да се благовества на този човек. Той е свободен, той е свободен. Защото дяволът знае, че времето е свършило вече за него и го отпуска. И така, този човек, който лихмите вече страда, добре да са около него и да се използват такива моменти за просветление. Благодаря за работата на моя син на Русия Мин. И сме се моли, Бог е благословил. За покаяние на Лука. И света ни Бог да благослови Лука, да го доведе до покаяние. За покаяние на моя съпруг Георгий Румио. Бог да благослови този съпруг Георгий Руми да бъде наистина добра. Друга в негови живот да му представи, както казва апостол Павел на Филима, доброто нещо, което е в нас от Исус Христос. За съпругата на моя син Митка. Амин. За съпругата и покояние на моят син и съпруг Роси. Бог да благослови традиционно. За съпруга и покаяние на моят син и съпруг Роси. Да се помолим за покаяние на нашите домове и родове брате. Трайкови. Амин. Бог да освети нашите домове, нашите родове. Майка ми има артрит на пръстите. Александър, амин. Бог да освети да ги вижи колкото може, въпреки че болят. За покаяние на моят син Александър, майка. Това е добре. Обаче, като искате за някой да се молим за покаяние, трябва да се престрашите, да му кажете, че ако не се покая, ще бъде изгубен да вече съща. Да му го кажете. Не да се страхувате. Да му го кажете. Нещата трябва да бъдат ясни. Да избере този човек, за който се молите, трябва да знае силата на Божието дух. И както иска човекът да се определи, не само да се молите, а да му не казвате, защото се страхувате да не го обидите. Няма да го обидите. Ако го обидите, ще му го кажете.
Ако не го обичате, няма да му кажете. Това е ясна Божията любов. Ако обичаш някой човек, не искаш да загине. А ние се издяваме, ама защо да си разваляме отношенията? Иначе не го обичаш, той ще се загине, а пъти заради отношенията не искаш да му кажеш, че е грешник и трябва да се покая. И така, някой да благодари за намага. За това, че сме се молили. Да. Брати и сестри, от дълго време се молих за моя син. Цялата група се молих и тука. И благодаря на Господа Исуса Христа, че Той спаси моя внук Самуил от наркотици. И е постнал да работи. Слава на Господа. Благодаря. Благодаря на Господа. Слава на Господа. Друг някой? Аз искам да благодаря на Бога, че моя син тия 4 дни, където се почиваха, че ми беше много зле. Може с него се молиш, че не си спал, че и Бог възможността. Благодаря на Бога. Искам да благодаря на Бога, че преди известно време дъщеря ми стъпи на криво и си спука влезена и стоява в гипс и се молиме. И благодаря на Бога, всичко е наред, вече се възстанови кръчето и ходи. Благодаря. Друг него? Добре. Какви са нуждите? Добре, нека да си изправим още една бележка. За съпруга на дъщеря ми Станислава. Майка иска. Благодаря. Отче Святе и праведни, застанали сме пред Твоя благодатен престол в името на Твоя възлюбен Син и Ти се молим, Отче Благо, да изчистиш от сърцата ни всяка неправда и всяка нечистота. Желая всичко това, което е противно на Твоята слава, което е скверно, което е грешно, което ни умърсява в този свят, да бъде изгорено със силата на Святия Дух. Съжаляваме за всичко, което сме вършили в нашия живот и Ти не одобряваш. Отречваме се от мислите си, от думите си, от делата си, от всичко това, което сме вършили и сме съгрешавали пред Теб. Молим се да го изчистиш от сърцата ми. Отречи смисъл от пороците, навиците, греховете и престъпленията на нашите родители и на техните родители. И до трета четвърта. Съжаляваме, че млади. Ние ги обичаме, но не желаем да носим последствията от техните грехове и от тях. Защото Господи Исусе ти понесе нашите грехове, нашите беззакония и понесе греховете и беззаконията на всеки човек и стана носител на нашата проклетие, защото бе прокълнал чрез Божието слово. Ти казваш, Отче Святи, проклет, който виси на гръба. И Твоят възлюбен Син, нашия Спасител, беше повесен на Голгофския кръст. И поне всичката проклетие на грехът. И затова сега ти се молим, Отче Благи, да ни освободиш от всяка проклетие по наследство в нашия живот, в нашите близки родители. От тя, ако има нещо сторено като магиоси си изпратени от нечисти сили, за да тормозят Твоите свети. Моля ви се, примахли всичко, изгори, очисти и не изпълвай с Духа си. Отче Благо, ни Ти благодарим, че има достъп до Твоят престол, чрез Твоят възлюбен Син. И сега Ти се молим да показваш нуждите на Твоите свети и ги прочетах, Отче Благо,
знаеш преди ни да ги чета и да ги спиш. Защото при тебе е всичко открито. Ти си със себе деса. Моли се да бъдеш и за нужди, които бяха пристани от нашите брати, които са дошли от плена. Твоята благодат да бъде с тях. Вижте всичко. Очисти сърцата им, изпълни ги с Твоята благодат и възстанови всичко, което вреди нам. Моли се да бъдеш и всеки един от нас. Според Твоята благо, според Твоята мъз. Ти знаеш онова, което увреди нам. А ние знаем, че ги можеш да възстанови всичко. Защото ти си този, който си е стал човекът. А ние вярваме, че Твоят възлюбен син умря на Голгофския кръст. Не само за греховете ни, но Той понесе своето тяло, нашите болести и нашите немощи. И записи моли в Него Тебе. Всичко това, което увредено във всеки един от нас, от главата до пет, изцелявай ушите. Изцелявай ушите, гърлата, изцелявай със силата на Святия Дух и изцелявай да сила на Господ Исус, тази скръв, която бе прията на Голгофа, уроси всеки един от нас и от нея да излезе сила, която ни спасява, но сила, която ни изцелява. И с това ние се молим да предадеш всеки един от нас чрез своята благодат, от главата до бедите. И ако нещо е увредено, ти да го изцелиш съвършено, защото и изкупи нашите два на Голгофския кръст, за да бъдат храмове на Святия Дух. И сега ни оставим телата си в Твоята мощна деца с очи млади. Ти се молим нашите тела да бъдат съвършени страни, за да ги използваш, да бъдат храмове на Свети Дух и да ги използваш, да можем да разнасяме Твоята блага без очи благи. Ти си всемогъщи Бог. Ние разчитаме на Твоята благодат, на Твоята милост. Знам, че нищо не застоя. Слаби, немощ, грешни чувства. Ние вярваме, че Твоят възлюбен Син понесе нашите болести, нашите негости, на Голгофската. И зрати се молим сега, че действай с Духа си и силата на Твоето изцеление, да минеш от глава на нога, от сърце на сърце. И всичко на врага, което увредено, ти да възстановиш. Благословенете си. И сред българските на небето. И сред онези, които са увредени, ще те видиш. Онези, които имат високо кръвно на нега, хоче благи. Възстрани нормално всичко, защото ти си създал човешкото тяло. И то трябва да действа, без да се усеща никакъв неходен, ако тогава ти си го създал да бъде здрав. И ако има нещо, което не усещаме в себе си, това е признак, че нещо е вредено и затова ни ти се молим. Ти да се намеси със своята благодат, да възстанови всичко за прослава на Твоя. Благослови домовете ни. Благослови тези, които са ни затлъчени, да ги помни в нашите молитви. Ето, че благи, ние ги слагаме всички пред Твоя благодатен престол. Слагаме тези всички нужди, които ние прочетахме. И се молим да ги прегледаш. И чрез Твоята благодат да изпратиш Твоя пратеник ангела хранител, който да се докосне до всяко една болест, до всеки един орган, който увреден и да бъде възстановен според както ти си го създал за слава на Твоя Дина. Молим ли се да благословиш домовете ни, благослови людите, които са искали да ги помнят в нашите мути, а често пъти ни ги забравим. Молим ли се да ни простиш, а сега ги слагаме пред Твоя благодатен престол. Ни слагаме тези болни, тези немощни, които са очаквали да ги помни в нашите молитви и ти се молим, че благим. Твоята благодат, Твоята милост да бъде върху всеки един от нас. Молим се да благослови църквите,
Много сме нуждали на всяка една църква. Ами знаем, че лишка всеки един от нас да бъде верен Твой Свидетел. И това е нашето желание. И сега ти се молим, че Боже, да действаш с Духа Си в нашата страна. Ни съжаляваме за всички тези грехове, които не сме вършили като народ. И ти се молим да покриваш всичко с твоята кръв на твоята възлюбен си, защото ни желаем спасението на нашия народ. А това е твоята воля. Но ти се молим да простиш тези грехове, люди, които сме преследвали твоите свети, люди, които сме разрушавали твоите домове, люди, които сме проливали и продължаваме да проливаме кръв, което умърсява и усвирява чрез земята ни. Люди, които сме злословили и продължаваме да злословим твоето велико име, люди, които чакат наказание. Но и се обръщаме заради Господ Исус Христос, заради Твоята безгрешна любов, за това, че Ти го не пожали, но даде жертва изкупителна за грехът на целия свят и пожили Господ Исус Христос. Понесе грехът на целия свят, а понесе грехът на нашия народ и Ти се върнем заради Твоята благост, заради Твоята благодат. Заради Твоята мисъл, прости грехът на народа ми и зли Твоето благословение. Моля ти се за оправен свече. Открий ми истината, че чрез вяра Господ Исус Христос може да има благословение на народа ми, но чрез без вяра в Исус Христос ни следва проклетията на грехът и тези нещастия, които ни носят вече млади. Моля ти се, заради Господ Исус Христос, прости греха на народа и излей Твоя дух на покаяние, да осъзнаем това съществуване като народ и да се обърнем към Тебе, за да настъпват наистина осъжителни времена от Господа за нашия народ. Благословим Ти, Боже, и очакваме Твоята помощ, очакваме Твоето усиление, очакваме силата на Светия Дух да подейства в сърцата. Молим Ти се, мени от глава на глава. Нека очети им в сърцата си нижни плах на Твоята любов, на Твоята благост, на Твоята възрадване според Твоята милост, за да се прославиш живота на всеки един от тях. Благодарим Ти за всичко. Слава на Ти. И сега желаем от Чебогия, като Твои синове и дъщери, да Ти се помолим с молитвата, с която иначе Твоя външни бензи, и като се помолим да Ти казвам, Отче наш, който си на небеса, да се свети и името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небе, така и на земя. Хлябът наш същи, дай ни добра днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници и ни доведете в изкушение. Но избави нас от злоката, защото Твоя царство и сила и слава во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всевършител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден, не сътворен, един от същия с Отца, чието хоро всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъпи от Духа Святи, и Ева Мария, и стана човек, и да е растна трава, и родния била, и страда, и е погребан, и възкръсна в третия ден своят писател, и се въднесе на небесата, и
си бил Господ Отца и пак ще дойде за слава, да съди живи мъртви и царството му не ще има край. И веке ми заявам, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и му благославяме и му славяме на Отца и Царя Сина, и който е говорил чрез Господа, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за обрушаване на гробовете, чакаме възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Нека да молим за да се помолим за дрехи. Отче Святи, благодарим Ти, че има достъп до Твоя благодат и Христос, че Своя живее Сели, който завесва се разкъсва и достъп до Тебе, престоле Святи. И Ти казваш Словото, престол на многообразна Твоя благодат. Святи се, Отче Мах, за тези дни, които са представени с тези дрехи. Тези дрехи представят тези хора. Те са обърни. Ние не знаем, но пред Тебе е всичко. Но не знаем от Твоето Твоя. Че Твоят възлюбен Син понесе на благовестите с греховете ни. Няма като ни боли си. И си няма човек, който да изживява и да не се грешава. Но ние знаем от Твоето Слово, че Господ Исус Христос понесе не само греховете ни, но и болестите ни на Голгофския кръст. Защото Ти казваш, що в Неговите рани ние си изцелиш. Святи се молим си, Отче Мах, да покажеш мъдрост към тези дни, и да въздейства с целия си Дух Съдзаве, да възбудиш тази вяра, че да са изсирени в раните на Господ Исус Христос. За много хора болести и немощи, които причинявате тези страдания, заповядаме в името на Господ Исус Христос, напускайте телата, напускайте умовете, напускайте духовете, напускайте техните. И ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И нямате нито дял, нито шлане във врагове лука. Ходивате там, като Бог е приел място за вас. Не се връщате никого, не увреждате никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух, съвършен дар за слава на Господа. Амин. Когато се молеше за здравето ни, за всички ни, за здравето ни. И така ни се вложи. Бъдете като единия от десетимата, а не като деветимата, благодарете на Господа. Исках да ви кажа, понеже миналия път ви споменах за свещеник Иван и неговия приют, сметката за приемане на пари се намира в страницата на Българска национална телевизия на предаването Вяра и общество. Ако искате нещо да дарите, можете там да погледнете и да видите. Това е. Слава Богу! Имам две неща, които искам да кажа.
гледах видеото на Петър Велев и успях така да пречупи в една спортива, която на към оформянето на езици. И другото беше, че аз посещавам и едно много християнско събрание, християнски център Катедра, където пастор е Андрей Рао. И вчера пак гледах едно видео на Петър Велев и той сподели тук в църквата, че се посещава на две жени Марта и Славия. И се ходи в тази църква Андрея Рао. И там има някаква практика на съществена сняг, където хората лежа на земята и се кистили. И той казва, да усъди това нещо, като че е нечи дух. И казва, че сестра Славия там после разбираше да тренира и иска да има някакво събрание, дали познава някакви тия хора, за да ми кажа какво се случва. Благодаря за вниманието. Има ли? Искам да завършим с една песен, може да е тогава, може да е момента да си спомня. Аз нямам злато, нито пък сребро. Да. Вчера вечерта минах на Шибения по един черен път и колата ми затъна някакси, затова се опитвам да бутам, тя е отново една дума, ни напред ни назад поддържали и страхвам Бога. И нощ, и дъжд. Ангел да изпрати, Бог човек да изпрати, мина един така с един човека. Имаш ли мъжа? Викам да. Дойде направо без много приказки, извади мъжа, се качи дърпна за минутка стана и направо се изиде, дори ми чака да му благодаря. Благодаря на Бога, стана на Бога и ние забрава Господ. В трудни момент винаги ни помага. И като се моля, Бог казва, никак не съм останал, никак не съм ти забравил. Днеска е последната събота, някой въпрос имаш да има по словото. Аз имаш ли бъде? Добре. Доди стоя късата. Да. Добре. Ще пее ли ще говорим? Ще кога? Хайде да изпеем, да приключим и това ще говорим. Добре. Oh,
А пък намирам, който чрез кръвта на единия вечен завет е въздигнал от мъртвите. Великият пастир носи нашия Господ Исус. До неосъвършенство да вършим Неговата воля, като действа в нас това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, комуто бъде слава вовеки. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия, един Бог в Триица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с четата ни, с църквата си на това място, с църквата си в целия свят. И сега и през всички векове. Амин. Казай, Батър, какво имаш? Сега ти кажа. Е, срещам да може. Пани. Дай му микрофона там, Сошо. Е, там го сложи микрофона. Микрофон? Да, сложи го по-долу. Свети апостол Павел в посланието на Филимона, дето чете преди малко. Вестор си казва така. Къде е това? Филимона, който чете преди малко. А освен това, при готви ми стая, поне ли се надявам, че ще ви бъда подарен чрез вашите молитви. Въпросът е тук, че апостол казва, не казва вярвам, а казва надявам се. И от тук тръгвам в 4-5 различни превода. Определението за вяра в посланието на евреите 11 глава е по различен начин дадено. Тук в ревизираното издание вярата е записана като тя е твърда, но нека да не сбъркам, да го почета. А вярата е даване на твърда увереност за онези неща, за които се надяваме. Убеждение за неща, които не се виждат. Синодалният превод, има ли някой синодалният превод? Вас. Там е жива представа, разкриване на жива представа за онези неща, които се виждат, разкриване на неща, които се надяваме, как беше. Има някой синодал? Е, сега ще прочита да не стане грешно. Просто като бързам, бъркам. А това е правилно, което трябва да е. Евреите 11. А вера е жива представа за това, за което се надяваме. Разкриване на това, що се не вижда. Надеждата участва във вярата. Това ми е интересно. Да кажеш сега, апостол Павел казва, че се надява, не вярва, а казва, че се надява, че ще бъде по-лене чрез молитвите. А вярата е нещо по-голямо и основно за живота на християнин. Какво пише за своето състояние апостол Павел? Той се колебае дали едното да избере друго. Ако дойде, казва, ще бъде полезно за вас. Ако Господ ме прибере, ще бъде по-добре за мен. Но какво да избирате, не знам. Защото само надявам се Господ да върши. Но не поне говоря. Както Господ избере. Той вярваше, може да го освободи, а може да не го освободи. Той вярваше, може да го освободи. Но той преценява за себе си, и ще бъде по-добре да се умира.
аз съм говорил с много възрастни хора, които имат съдуши на това. А без какво да не пребере, по-добре лико. Иска да се отиде. Много люди не искат да се отиват, а пък те искат да се отиват. И после управяме там. Кое ли да вика, не знам. Не знам. И затова се надявам къде. Бог ще направи това, което е най-добро. Но сега, ние се надяваме за това, което ще стане. Вярваме, че ще стане и се надяваме, че ще стане. Това е едно състояние в нашия дух, което изявява и същевременно всички тези настроения, които са в нас и ги абстрагираме. И не можем да отделим вярата от надеждата. Не можем. Те бъдем заедно. И вярваме, че Христос ще бъде и се надяваме, че ще бъде. Значи надеждата е като виждане и изпълнението на вярата. Малко е. Духовните се настат малко по-различни от материалните. И проблемът е вече в нашия ум. Защото ние боравяме с неща, които са извършите нашите възможности. Търсим по някакъв начин да можем да изразим нещо, което не може да се изразява. Ама искаме да го разберем. И затова търсим някакви думи, които да обличем онова, което не може да се изрази. Ама по някакъв начин да стане разбираемо за нас. И затова тук аз вярвам, че ще стане, ама надявам се, че ще стане. Значи надеждата е като утвърждаване и изпълнение на това, за което се вярваме. Това е, ако знаете друга... Не може, така трябва да го приемем, както Господ го е дал, чрез Светия Божий Дух. Това е, че надеждата участва във вярване. Да. Ние вярваме, затова се надяваме. Амин. Благодаря Ви, Господи. Павел, слуга на Исуса Христа, призван за апостол, отделен да проповядва благовестието от Бога, което по-напред той беше обещал чрез пророците си и святите писания. За сина му, нашия Господ Исус Христос, който по плът се роди от Давидовото потомство, а по дух на святот беше със сила обявен като Божий син чрез възкресението от мъртвите. Исус Христос, нашия Господ, чрез когото получихме благодат и апостолство да привеждане в послушание към вярата заради Неговото име, човече от всички народи, между които и вие сте призвани от Исуса Христа до всички в Рим, които са възлюблени от Бога, призвани да бъдат светии. Благодат и мир да бъдат с вас от Бога, нашият Отец и Господ Исус Христос. Най-напред благодаря на моя Бог чрез Исуса Христа за всички ви, защото за вашата вяра се говори по целия свят, понеже Бог, на когото служа с духа си, в благовестието на сина му ми е свидетел, че непрестанно ви споменава в молитвите си. Молиш се винаги, дано с Божията воля, благоуспея най-после сега да дойда при вас, защото купнея да ви видя, за да ви представя някоя духовна дарба за вашето утвърждаване, т.е. за да си утеша между вас взаимно, да се утеша между вас взаимно с вас чрез
общата вера, която е и наша, е и ваша и моя. И желая, братя, да знаете, че много пъти се канех да дойда при вас, за да имам някои плоти между вас, както между другите народи, но до сега съм бил възпиран. Имам длъжност към гърци, към вярвари, към учени, към неучени. И така, колкото зависи от мене, готов съм да проповядвам благовестието и на вас, които сте в Рим, защото не се срамувам от благовестието Христово, понеже е Божия сила за спасение на всеки, който вярва. Първо на юдейна, а после и на езичник, защото в него се открива правдата, която е от Бога чрез вяра към вяра, както е писано, праведният чрез вяра ще живее. Защото Божия гняв се открива от небето против всяко нечестие и неправда на човеците, които държат истината в неправда. Понеже това, което е възможно да се знае за Бога на тях е известно, защото Бог им го изяви. Понеже от създанието на света, това, което е невидимо у него, вечната му сила и божественост се виждат ясно, разбираемо чрез творението. Така че човеците остават без извинение. Защото като познаха Бога, не го прославиха като Бог, нито му благодариха. Но извратиха се чрез своите мъдрования и несмисленото им сърце се помрачи. Като се представяха за мъдри, те глупееха и славата на Божествения Бог размениха срещу подобен образ на смъртен човек, на птици, на четвероноги и на гадини. Затова, според страстите на сърцето им, Бог ги предаде на нечистотата, за да се обезчестяват телата им между самите тях. Те, които замениха истината на Бога с лъжа и се поклониха и служиха на творението, а не на Твореца, който е благословен до века. Амин. Затова Бог ги предаде на срамни страсти, като и жените им измениха естественото употребление на тялото в противоестествено. Така и мъжете, като оставиха естественото употребление на женския пол, разпалиха се в страстите си един към друг, струвайки безобразие мъже с мъже и приемаха в себе си заслуженото въздаяние на своето нечестие. И понеже отказваха да познаят Бога, Бог ги предаде на развратен ум да вършат това, което не е прилично. Изпълнени с всякакъв вид неправда, нечестие, лакомство, омраза, пълни с завист, убийство, раздори, измами, злоба, клюкари, клеветници, богоненавистници, нахални, горделиви, самохвалци, измислители на злини, другия превод – изобретатели на зло, непокорни на родители, безсрамни, вероломни, без семейна обич, немилостиви, които при все, че знаят Божията справедлива присъда, че тези, които вършат такива работи, заслужават смърт, не само ги вършат, ни одобряват онези, които ги вършат. Амин. Може да седнете. Това е първата глава от посланието на апостол Павел към римляните. Посланието е написано според някои изследователи около 57 година след Христа. Апостол Павел е имал желание да отиде в Рим, като е правил някакъв план да замине за Испания и като минава през Рим, да се отбие в Рим. Но ние знаем от Деяния на апостолите, че нещата се промениха така, че те го арестуваха в Йерусалим и от Йерусалим поиска съд пред Кесара и така неговото пътуване до Рим стана за сметка на държавата. И така апостолът се представя, като казва, че е призван за апостол, отделен за благовестието, и малцина са тия, които могат да кажат също,
че са призвани за апостоли, отделени за благовестието, защото мнозина хора считат и казват, кой е апостол Павел, какъв е той, ние сме като него. Като него ли бяхте призвани, по същия начин ли ви отдели Господ за благовестието? Как ви отдели? Говори ли директно на вас? И това е една гордост, която обладава някои хора и не си дават сметка нищо говорят, нищо твърдят. Но не е срамотно това за един, който е призван като него, не се хвали, а казва, отделен съм за благовестието. И ние знаем от Деяния на апостолите как става това пред вратите на Дамаско огляго, слънчева светлина по-голяма от тая на слънцето, ослепи го временно, Савле, Савле, що ме гониш? Кой си ти? Аз съм Исус, когато ти гониш. И така Господ си го отдели за благовестител и апостол. И сега мнозина считат, че той не е апостол. Дори се надигат срещу него, защото по едно време в днешна Сирия се появява или в Пон, северната част на Турция, една държава, която се казва Павликия. Тая държава е на името на апостол Павел. Павликия. А той говори до коринтяните. Едни, едни Павлови, едни Аполосови, трябва да има и Аполосия, или някаква Павликия, или нещо друго. Защо трябваше да има? Разбира се, тая държава била обречена, защото е изопачала. Писанията малко се се отклонява и в крайна сметка тая държава била завладена от арианите и там се е наложило арианството, когато Ария бил пък и тогава, по това време, Вселенски патриарх. Византия е воювала срещу Павликия и трябва да ви кажа, че когато по времето на Византия, още тогава, павликаните, тая Павликия била унищожена, съсипана и павликаните са ги докарали, са ги доселили тук в България. Специално в Родопите. И тия павликани, които се носили тая ерес на павликаните, след това много лесно са приели ислям. Между другото, Мохамед е повлиян от павликан. Повлиян, като е считал, че това е християнството. Това е християнството, което не е истинското християнство. Разбира се, и Византийската църква си има грях за това нещо, че ги е разселвала насам натам, както и на времето до моето село са докарали чеченци, едно село чеченци, а пък за сметка на българите, които са заминали в Бесарабия, Русия ни е пратила тук чеченци малко. И такава е легендата в Долу Камарци, че те са били мюсюлмани, сутрин са гледали изгрева на слънцето, пушали са на ергилета, но дядо Поп една сутрин се прицелва в вожда там на чеченците, убива го и те се изселват от Камарци и бягат от Шиндар по Шиндарска поляна. Такава легенда се разказва в село. И така, не е нужно да се наричаме Павлови, Петрови, да ги величаваме, нали, да ги издигаме до небесата, но от друга страна трябва да ги признаеме за върховни апостоли. Апостол Павел е върховен апостол, призван от Бога, определен от Бога, той да проповядва благовестието така, както Господ му е наредил. За възкресението на мъртвите, за Исус Христос, за който свидетелстват пророците и свещените писания. Като проповядваме това благовестие, получаваме благодат. И тук трябва да кажем само две-три думи. Много хора се събират по домовете, молитвени групи, искат дарбите, искат изцеление, искат други неща, но то не става така. Писанието казва, а дарбите придружават благовестието. Трябва да се благовества и тогава дарбите ще придружават благовестието. А не се седиме дома и да искаме, дай ми тая дарба, дай ми оная дарба. Разбрахте ли? И тук той казва,
чрез благовестието получихме, какво получихме? Благодат. Заради Неговото име. И Той е, който дава тая благодат. И по-натам благодари на Бога, че Той се моли, че чува, че християните в Рим благоуспяват и държат здраво за вярата, но желая да се види с тях, за да разменят някои духовни дарби или някои наставления или насърчения едни на други. А и самия той, като отиде между тях, да се утеши заедно с тях. И по-надолу говори за себе си, че е задължен, че има длъжност към евреи, има длъжност към езичници. Също ние, християните, имаме длъжност. Сега ще дойдат в България емигранти, имаме длъжност към тях. Ако ги видим, ако ги срещаме, да им кажем две думи. Ти християнин ли си? Не съм чувал за Христос. Трябва да им кажеш, защото Господ може да ги е пратил точно за това. И искам това да ви кажа, нека ми си сърдат православните брати и владици. Но аз съм напълно съгласен с дядо Методи на времето. Това, което аз съм го мислил и той го е мислил и го е проповядвал. Православната църква в България не се изпълни задълженията, длъжността към поробителите. Православната църква имаше длъжност към поробителя. Да каже на турците, знаете ли кой е Исус Христос? Вместо това, тя се ополчи срещу тях. Вие сте врагове. Вие сте врагове на църквата. Това е длъжността. И сега на българите, вижте какви са минавали тук през България. Турци, гърци, германци, руснаци, ще дойдат американци и всеки носи някакво учение. А ние трябва да им кажем, ей, човеци, знаете ли, че ще има съд? Знаете ли, че за всичките ви дела, които вършите и грабите от България, ще отговарят? Вие знаете ли, че отговарят? И днеска прочетах там в една книга, класици. Класици, всичките са за огън. И той е Томас Ман, такъв философ английски. Какво учи религията? Учи религията да бъдат послушни като овци, да ги заведат на клане. И голяма част, за съжаление, от интелигенцията вярва в някакъв си отец и се подиграва с Бог Отец. И това стои в библиотеките на моите сестри и братя по... ама той е голем философ. Ама какво ти стои там това в библиотеката? Богохулства против Бог Отец. Погледайте се, в който дом влезнеме пълно с богохулни книги, в който дом сме влезнали. Трябва да изкарваме цели камиони с богохулни книги. И хората са християни, и хората си имат църква. Едни на зъбчето, други там конгрешанската, други не знам къде си, те са християни хората. Обаче богохулствата им са в библиотеките и си им стоят там. Абе, нещо не ни върви. Ама как ще ви върви, бе, хора? Ама как ще ви върви? Как ще ви върви тия богохулни класици? За съжаление и свещеници, и пастири казват, а, класиката може, класиците може да ги четете. А тия класици богохулни. Те са обявени за класици по време на комунизма. Нека се го кажат. Еми да, те така са научени да казват. Може да ги четете, четете ги. И по-надолу черния списък на апостол Павел. Мнозина го наричат така, черния списък на апостол Павел. Такива, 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 такива. Макар и да знаят, че такива човеки заслужават смърт. Те не само вършат такива работи, но и одобряват ония, които ги вършат. А някой може да не ги вършат, но ако ги одобряват и те влизат в кюпа. Имаше
брат Русинов разказваше за някакъв брат, че сънувал, че отива в небето, на вратите на рая, стоят двама ангели и проверяват и питат: носиш ли нещо от онзи свят? Не, не носи. Проверяват го и гледат, носи нещо. Един носи GSM, друг носи телевизор, друг там, отляво. След това идва друг. Носиш ли нещо от онзи свят? Не, не носа. Оглеждат го, да, не носи. Ама на гърба ти казва, има нещо закачено. Ама аз не съм видял. Задължен си да видиш. Задължен си да видиш какво са ти закачали на гърба. Там, в ляво. Следващия. Нищо не носи човек. А ти видя ли това, което е закачено на оне пред тебе? Видя го. Каза ли му? Не съм. Ай ти там. Ай ти там. Това е истината. Не можем да носим нещо. И сега, като че ли има някакво противоречие, Бог обича грешниците. Така е. Дълго време Дуайт Муди е проповядвал, че Бог обича грешниците. Не, че Бог мрази греха, мрази и грешници. Дълго време е проповядвал. Но след това се убедил, че Бог мрази греха, а обича грешниците. Дълго време след проповед. Защото как така Исус казва, ето тук ние виждаме, блудници, прелюбодейци, пияници, такива лакомници, заслужават смърт. И в същото време Исус Христос казва на лицемерите фарисеи: блудниците и пияниците преварват ви в небесното царство. Кои блудници и кои пияници? Бившите. Бившите. Покаялите се. Блудници, които са се покаяли, защото те са видели какво представляват, какви буклуци са и пияниците. Аз имах един работник, Светослав, беше механик, самолетен механик. Идваше пиян на работа, алкохолик. Идва при мен и плача, ама беше един хубав мъж, висок, може би 1,80-1,90, красавец, рус, със сини очи. Хубава коса, красавец. Петре, ама лош човек ли си, бе? Напротив, бе, много си добър, бе, Светославе. Ама много си добър. Ама какво да права? Ами, заражи го това пиене. Ама не мога, бе, човек. Ама ела да се молим за тебе, Бог ще освободи. А, как ще ме освободи Бог? Може ли Бог да го освободи? Може. Може. И когато такива човеци пияници се опомнят и викат, не мога, изцери ме Господи, Бог го изцерявам, освобождава ги, този човек влиза в небето. А въздържатели цел живот не са пипнали капчица алкохол, ще се събудат от лицемерието си спазва. Е това говори Господ Исус. Изпреварват ми в небеското царство. Блудници, пияници изпреварват. Но кои ми изпреварват? Тия, които се променят. Защото покаянието означава промяна. Промяна. А тия, които си стоят в този грах и се правят на свети води ненапити, нали, ще бъдат изненадени. Ще бъдат изненадени, защото нито се променят, нито искат да се променят, а се крият, че са такива и такива. Но вижте какви хора заслужават смърт. Немилостиви, немилостивите заслужават смърт. Когато не покажеш милост към другите, милостта тържествува в съда. Милостта тържествува в съда. Когато някои хора са закъсали, затънали, трябва да покажем милост към тях. Защото ако ги осъдиме, те ще бъдат осъдени, ама и на нас няма да ни се прости. Как да постъпваме с тия хора, които ето, като че ли апостола направо ги праща на смърт? Но запомнете, че и земните власти за едно престъпление не налагат две наказания. И затова ще бъдем и ние изненадени, когато такива хора, пияници, блудници и други, които са били умотани, вързани или болни от шизофрения, мъчени от зли духове,
тук мъчени жестоко на тая земя, след това ще ги видим в небето, че са при Бога. Защото Сатана едни хора ги мъчи чрез другите човеци, да ги бие, да ги праща по концлагери, да ги вкарва в затворите, а други ги мъчи чрез тия паднали ангели, да ги мъчи, да ги тормози, да ги разиграва и да ги води към гибел и смърт. И тия, които са опомнят и казват, искам Господи, но не мога да се освободя от тия демони, освободи ме! Господ ще ги развърже и ще ги освободи, но трябва да види дела на покаяние. Идете, сторете дела, достойни за покаяние, елате да ви кръста Господ. Йоан Кръстител върна лицемерите и фарисеите, не иска да ги кръсти. Те бяха дошли да се кръстат. Рожби ехиднини, кой ви подсказа да бягате от идещия гняв? Кой ви подсказа? Идете, сторете дела достойни за покаяние, елате да се кръстим. И аз мисля, че това е мое мнение. От днеска и са напред, ако някой дойде и иска да се кръсти във вода, трябва да ни заведе у дома, да му прегледаме библиотеката. И ако е пълна с богохулни книги, ще му кажем, съжалявам, ти още не си станал християнин. И това е, че много християни няма да се опомнят. Бог е казал в Стария Завет, не внасяй в жилището си никаква мерзост, никаква гнусота, което е гнусно пред Господа. Не го внасяй в дома си. Не го внасяй. Но, за съжаление, това е модерно, това е модерно. Богохулни книги, богохулни картини, рисунки, порнография под някакво друго име се вмъкват по домовете и домовете са натоварени и жителите в домовете казват, нека ми чуе тая преподавателка от университета, обажда ми се по телефона, ще си продавам апартамента. В нашия апартамент не може да се диша. Има някакво демонично натоварване. Има. Сега бяхме в един дом и аз казах там, тук чувствам демонично натоварване. Има. Книгите пълни с окултни буклуци, тия състави, рок и така нататък. Има. И тая жена вика, ще си продам апартамента. На почет ти е при тебе банка, да. Дънов, да. Хари Потър, да. Дан Браун, да. И като отидеш в другия апартамент, какво ще направиш? Ще ги занеса в другия апартамент. И другия апартамент ще бъде същия. Стените не са виновни. Виновно е това, което е внесено в апартамента. Истина е. Има такива къщи, има такива замъци в Англия, където са се вършили оргии, където са призвали бесове, където са правили магии и тия бесове са още там по тия замъци. Обаче в един апартамент, който са живяли атеисти или някакви други сиромаси, и ти купуваш този апартамент и мислиш, че стените са виновни. А си носиш дяволите заедно в куфарите, заедно с тига. Знам, наричат ни с Димчо мракобесници. Това съм го чул. Защото някога църквата горела такива магиостически книги. И като горела книгите, църквите били мракобесници. Нали? Мракобесници били. И затова аз ви призовавам, брати и сестри, очистете домовете си, ако искате да имате мир и спокойствие в домовете си, да има мир, радост и спокойствие. Защо? Ето тук е отговора. Ние трябва да бъдем толерантни към тях. Ама как да бъдем толерантни, бе? Как да сме толерантни и да ги одобряваме? Като познаха Бога, нито го прославиха, нито му благодариха. И аз познавам такива хора, които познаха Бога. Те бяха болни от рак, Бог ги изцери, те не прославиха Бога. А нито му благодариха, че ги изцерил ги от рак. И след това нещата се върнаха и знаете какво се случи с такива хора. Заминаха се. Ама къде отидоха? И сега, ако на някои хора Бог ги е предал на такъв извратен ум, ние не можем да ги променим. Някой може ли да изцери
цар Саул. Какво пише там? От Господа му беше пратен зъл дух да го мъчи. Айде и целим. Нема да стане. От Господа е този зъл дух. И ако на тия хора им са предадени такива духове да ги мъчат и да ги безчестят, нема да можем и ние да ги оправиме само ако се покаят. А покаянието изисква. Признава, че това е мерзост, признаване, че това е мръсотия и оставане на тая мръсотия, оставане на страна. И тогава Господ ги променя и ние сме свидетели. И затова тогава точно ще се оправдаят думите на Исус, блудници, пияници, преварват и в Небесното царство. Разбратници, аз вярвам, аз съм свидетел на хомосексуалисти, които Господ ги освободи, един от тях се ожени, има дъщеря. И аз вярвам, че той ще бъде в Небесното царство. Другия се обади от Лондон, Бог го освободил и той ще бъде в небето, защото Бог го освободи. Той призна греха си и каза, аз не го искам, тая мръсотия не я искам. И молихме си по телефона, той се отрече, молихме си, после ми се обажда, свободен си. Такива хора ще бъдат освободени. Но ако не се покаят, чака ги втора смърт. Това е най-страшното. Тя първата смърт не е страшна, нали аз съм и живял. Въздъхнеш сам, ха, и заминаваш. Ама втората, пише какво е. А които не беха записани в книгата на живота, хвърлени беха в огненото езеро, което е втора смърт. И затова Исус казва на неговите последователи, не се бойте от тия, които убиват телото. Не се бойте, не е страшна смъртта, която убият тело. Другата смърт е страшна. Но бойте се от оня, който като умъртви телото, има власт да хвърли душата в огненото езеро. Там е страшно. Като бех в Югославия, ми разказаха един действителен случай, останал в Сърбия. Един дядо на времето бил помагач на партизаните и го хващат го, ятак, и го арестуват, и го съдат. И го съдат, и го осъждат на смърт. Ама дядото не е дочувал. Малко и аз не дочувам, и той не е дочувал. И съдята мрънка чете. Еди, кой си? Трите имена. Граждани на царство Сърбия. Се осъжда на смърт. А той каза, не чух, може и да ми по-силно. Осъжда се на смърт. А, на смърт ли? Ама и ти си осъден на смърт, бе. Ама те вие всичките съдии тук и адвокати, всички сте осъдени на смърт. Голема работа. И какво става, вика? Наскоро след осъждането на смърт на тоя дядо, те го разказваха, да, името му казваха, става промяната в Югославия. Той е съдя, който е осъдил маса хора на смърт, го осъждат на смърт и го разстрелват, а дядото си е още жив. На смърт осъден. Та тая смърт не е толкова страшна, другата е страшна. Понеже, казват такива, заслужават смърт. И аз разбирам, че тук говори апостол Павел за втората смърт. Не за тая, която всички ще умреме. Ако ще да сме, каквито и ще да сме непогрешими светци, ще трябва да минем през тая. Само двама души, Енор и Илия, не са вкусали от тая смърт. Всичко друго ще мине през и апостолите, и пророците, другите всички ще минаха през тая смърт. И ние ще минем. Тя не е страшна. Но тук говори за другата смърт, че такива хора заслужават смърт. И затова ние да се огледаме дали не сме в черния списък. Дали ни няма тук в черния списък, който още един път ще го прочита. Тук апостол, понеже нали, аз съм чел Талмуда и там когато се каже думата Бог, веднага след думата Бог следва благословен да е до века. Амин. И тук апостол Павел използва също. Твореца,
който е благословен до века. Амин. Или казват Бог, веднага го благославят. Или Всемогъщия, понеже те отбягват да употребяват евреите Бог, а слага Всемогъщия, везди същия, нали, тия имена му казват и веднага казват благословен да е до века. И апостол Павел по същия начин, като еврей, върши това. Затова Бог ги предаде на срамостни страсти, както и жените им размениха естественото употребление на тялото противоестествено, така и мъжете, като оставиха естественото употребление на женския пол, разпалиха се в страсти едни към други. Чувате ли, защитници на геовете? Така са се родили, не са се родили така, разпалиха се, не са се родили така, не е верно Бог да ги е създал така. Струвайки безобразие мъже с мъже, приемаха в себе си заслужено въздаяние за своето нечестие. И понеже отказваха да познаят Бога, Бог ги предаде на извратен ум да върша това, което не е прилично. Изпълнени са всякакъв вид неправда, нечестие, всякакъв вид неправда, нечестие, лакомство, омраза, пълни с завист, убийство, раздори, измама, злоба, клюкари, клеветници, богоненавистници, нахални, горделиви. По времето на комунизма имаше един лозунг: чрез нахалство към прогрес. Нахални. Навсекъде да се бутат, набинат напред, да бутнат другите, да ги преварат. И аз имах един сън, се молех: Господи, тия, които ни изпреварват по опашките, вие знаете, че тогава имаше огромни опашки, наредили сме се и чакаме да си вземем кисело мляко или нещо друго, или банана, или нещо. И хоп, някой си. Аз само да питам, оп, мине отпред и изпреварих си. Господи, омръзна ми да се карам с тия хора, да ги изобличавам ли? Не, спри. Те са натрупали много грехове и сега бързат да натрупат още проклятие върху главите си, за да отидат в ада. Бързат! Нахалните бързат да натрупат проклятие върху главите си, за да отидат в ада. Не ги изобличавай. От тогава си мълчат. Да минават, да ни преварват, няма значение. Горделиви, самохвалци, изобретатели на зло, специалисти, изобретатели на зло, непокорни на родители. Кой може да се похвали сега родители? Ей, моите деца са ми много покорни. Безразсъдни, без да разсъждават, вършат работи, без да разсъждават. Вероломни, вероломни, постъпват с коварство. Без семейно обич. Женат се за интерес, за имот, за нещо друго и накрая немилостиви. Немилостиви. Бог иска от нас да проявява милост към всички човеци и към изброените. И към изброените да показваме милост. Трудно е, нали? Трудно е, ама трябва. Трябва да показваме милост, защото не знаеме този човек, кой го е възпитал, кой го е учил, кой го е ръководил, кой е баща му, кой е дядо му. Има наследствена обремененост, има кръвнина. Има кръвнина, която върви и носи проклятие на хора. Добре, и така Бог иска от нас да показваме към всички тия дори и тия, които Бог е предал на извратено, пак да показва милост и към тях. Много е трудно, но трябва. Трябва, защото радостта постъпва много голяма. Нали, аз ви казвам това, което аз като научих за този човек, който се молихме за него, нали, няколко думи, аз съм го казвал, дойде брат Цветан. Брат Петър, един човек иска да се убие, моля ти се, веднага идва и защото ще се самоубие. Взимала един толкова нож,
служил го на корем и ще се убие, Отивам аз от тек, той лежи на пода с ножа в корема и викам, излезте навън, оставете ни сами. Ама да не посегне върху тея, бе, нема да посегне, бе. Излезте. Какъв е проблема, бе, моето момче? Какво те мъчи, бе? Еми, мъчи ме това, мъчи ме хомосексуален демон. И не мога да си намеря място. От кога започна това? От казармата. Изнасилиха ме в казармата, тогава ме пана такъв демон. Залепи се такъв демон и не мога да се откажа. Дай ми нож. Не, ще се замъвам. Абе, дай ми ножа, бе, човек. Не се бой, бе. Ще... Той се е залепил, нали? Сега ще се отлепи от теб и ще те освободи. Нема да се... Ще те освободи, бе. Ходил съм, молили са се за мене, на Бачо Киро, там, на Зъбче, там са се молили. Нищо не става. Сега ще стане, бе, момче, бе, дай ми ножа. Даде ми ножа, аз го свих на шкафа. Викам, сега легни на кревата по гръб. Легна на кревата по гръб. И аз се помолих за него. Господи, ти знаеш, че този човек го мъчи такъв демон. Ти всичко знаеш. Той не го иска. Не го искал и там в казармата са го вързали и са го направи тази бръсотия над него. Господи, смили се над него. Помолих се и казвам, в името на Господ Исус Христос ти заповядам. Хомосексуален демон, вън! Излез! И той, уааа! Изрева като лъп. Какво бе? Абе, изрита ме, вика, в тестниците бе, корема, тук ще ми се пръсне корема. Изрита ме като футболист. Не бой се, се оправиш. Значи излезнал е от тебе и от злобата е изритал. Няма го в тебе вече. Чуваш ли какво ти говоря? След един месец го видах в сестра Пенка Желева, имаха домашна църква. Отидах там, поканих ме и го виждам там. Какво става с теб? Нема го, наистина изчезна. Нема го. А болките в коремното отшумяха, нема ги. Минава още 5-6 месеци, среща му, кво стана, бе, Христо? Ожених се. Минава още 2 години, имам момиче. И си е пълноценен гражданин на Република България. Е, така ли се е родил? Това са лъжи. Така се е родил. Но трябва ли да го презирам? Не трябва, ама той е дошъл, а не се перчи и не казва, аз съм такъв, аз съм еликъв си. Да излиза по телевизията и да се перчи. Аз съм такъв. Е, не може, за такъв няма да му се помогне. Затова на тия хора, такива каквито са, и тук и се говори и за жени, които са с такива противоестествени наклонности, ние знаем, че има такива, за съжаление, и по църквите се подвизават някои и се въртат около хубавите момичета. Нали, сестра, сестра и търси начин да я целуваме в устата. Господ да ги измамре такива и да им помогне, ама да дойде да каже, мъчи ме такъв демон, мъчи ме такъв демон. И Господ ще подейства, а те не признават. А от нас се иска, имаме длъжност и към тях. Имаме длъжност към такива хора, да бъдат върнати, защото те, ако не се покаят, и така си отидат с тия пороци, се събудат в ада. Ще се събудат в ада. Но на един човек, който е в света и е прелюбодеец и е блудник, на него въобще не се притеснява да кажа, аз съм прелюбодействал, аз съм блудствал, аз съм това. Но на един, който иска да мине за светец, нали, в църквата, няма такова нещо, няма такова нещо. И затова на такива пък Господ казва, а който само в сърцето си пожелая некоя жена, вече е прелюбодействал. Така че пред него не можем, нито един не може да се оправдае. Нито един. Ами добре, ако имате някакви въпроси, питайте, брат Христо, ти си по въпросите, заповядай, нема да ми се сърдиш, че веднага се обръщам към теб. Ама за да има въпроси, значи човека слуша. Кой стих те вълнува? Нека друг, нека друг, докато го намеря. Да? Нека друг въпрос. Добре, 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 ако нека друг има. Жив.
Ела тук, че не чу. И казвай, ако трябва да се молим за тебе нещо. Кажи сега, брат. Това трябва да се молим. Да се молим и за теб. Не, не, друго ще ме питам. Аз го задах по-рано този въпрос. Посещавам и християнски център Победа там при пастор Андрей Атранов и гледах едно ваше видео, където казвате, че тук две сестри от църквата Марта и Славия са посещавали там и да. Са ги учили на някакъв свещен смях и едната сестра се разболява, Славия, от шизофрения. Тя е вече пенсионирана като болна от шизофрения. Да, и аз там посещавам, кръстят се хора, Светия Дух. Случват се чудеса, там рязани яичници се появяват, хора възкръсват. А това правите ли го в кръв, да се хванете за ръце, да си съберете краката? Не, аз още там не съм и кръстили, така че не знам, аз не съм участвал. Аз трябва да ви кажа, че това го използват окултистите. Хващат се за ръце, нали не винаги лягат на земята, но може да са около една маса, хванали се за ръце и един от тях е медиум. И когато се хванат за ръце и почват да се кракат и да се смеят, тоя, който е медиума, спиритиста, тия духове вече минават и заразяват всичките около масата. И тогава той може да извика и да каже, сега при нас е духа на еди кой си, на Свети Петър или на Йоан Кръстител или нещо това. Това се прави в някои православни среди. Имаш един Чичо Милан, той ни е разказвал за тия истории и казва той медиума казва, духа е тука. Имате ли въпроси? И един се обадил и пита, ами има ли Бог? И като каза, има ли Бог? И като каза нещо, като тресна вътре, бам, като че гърмотевица падна, вика, угаснаха лампите, масата се обърна и ние се почнахме да бегаме там един върху друг. Такъв ужас, такъв страх, вика, има ли Бог, да питат дявола дали има Бог. Така че това е път към, към спиритизма. Ако има един такъв, който се е маскирал там между вас, затова ви съветвам, никога не легайте на пода и не се предавайте на този свещен смях. Казвам ви, аз съм свидетел, един човек се казваше Петко. Той е баджанак на мой първи братовчет. Една вечер се връща обладан от такъв смях и почва да се смее. Пред амбуна говоря пред Бога. Почва да се смее, да се смее, да се смее, да се смее и утихна, вика и умре. Това е на мой първи братовчет, на Пешо, дето ходихме в Челопет. Той му е ето, говоря го пред цялата вселена. И човека си умре от смех. Така ли постъпваха апостолите? Както са били Марта и Славия. Легат на земята и ха-ха-ха-ха-ха. Така ли беше? Има ли някой апостол да постъпва по това вече? Може да има смех. Ама този смех да бъде радост. Да бъде да изблика отвътре. А не, Господи, дай ми смех. Дай ми смех да се смея. Така че не го приемам това. Нали, аз ти казвам, ти пак можеш да си ходиш при Андрей Аврамов. Какво проповядват, не знам, но има неща, които изглеждат духовни. Изглеждат духовни. Сега, ние бехме с един преподавател, аз съм ходил при него, с един преподавател от Богословския факултет и бехме на него събрани, но не имаше такова нещо да легат на земята да се крекат. И той ме пита, брат Петре, какво ще кажеш? Ами, какво да ти кажа? Детска работа. Е, ако е детска, пак не е зле, вика. Все едно детската градина, вика на Господ. Нали? Детската градина, те са в началото на вярата. По това, което съм чул от устата на Марта, тя ми го казва. Нали? Аз ви казвам и го повтарям. Дойдоха Марта и Славия при мен. И ти си против, ти си похули Святия Дух, ти не знаеш какво говориш. Добре, бе. Искаш ли сега да се помолим и Бог да те изпълни със свещен смях? Добре, викам, помолете се. И аз седнах на стола, едната от тук, почват да се молят. Господи,
Изпълни го, брат Петър, с този свещен смях, дето нас не изпълваш. И изведнъж усещам, че по краката ми лази студ, а аз съм бил и съм видял Сатана лично, е така на един метър си от мен. От него излиза студ. И тогава казах, Сатана в името на Исус, махай се от краката ми, защото понякога те падат на земята. От този студ и падат на земята и изпадат в блаженство. Брат Петре, ти походи Святия Дух. Да. Никакъв Святия Дух, това е Сатана. Вън! И наскоро след този случай, сестра Марта идва при мене, тя ни слуша обикновено и казва, брат Петре, верно, че не е от Бог. Защо бе? Ами смяхме се, излезнахме вънка, вика, и минаваме там през една градинка, некои читалище събирах там, не помня къде беше. И вика, валеше дъжд, и като ни натъркаля в калта, вика, и като ни извъргаля из калта тоя дух на смях, станахме само кал. Може ли това един баща да си изтъркаля детето в калта? Не може, сестра Марта. Не може. Но аз чух, че от сестра Райна от... Коя предлага сестра Райна? Подобно, запиши. А вика, Марта пак ходи там. И нещата не се оправят. И аз се питам, къде ходиш на църква? Ми никъде не ходя, защото не мога да ходя. Ама няма да се оправя. Няма да... Изтъркаля на си в калта. Да не говорим и още един случай. Нина. Тя пък е от тия, ново поколение. Излиза от кино освобождение. Минава там старата автогара, там спираха автобуси и казва, Сатана, не ставай смешен. И чува глас, сега ще ти покажа дали съм смешен. И там една локва, такова горело масло от колите, някой автобус си е сменял. И това не е редно да си смени, да бе пена това там да сложи, не там на земята. Ама локва, така той го е допуснал, дявол. И като е извъргаля из гореното масло, цялата само масло. Смешен ли съм? Сега ще ми служиш. Сега ще ми служиш. Сега ще отидеш в дома на Петър Велев и ще кажеш, че не Исус е спасител, а Сатана е спасител на човечеството. И пристига тя, ние беше няколко дни преди Нова година, бяхме събрали 20-30 души и си говориме, пееме, молиме си. И тя казва, брат Петре, може ли да кажа нещо? Кажи, Нина. Не Исус, а Сатана е спасител на човечеството. И ние тогава всички, без да знаем каква е историята, от това, което сега ви говоря, сестра ми го разказва след това, след трагедия. И ние, ха-ха-ха-ха, и смяхме се. Тя удари по маска. Какво се смеете, бе? Сатана е спасител на човечеството. Каква Сатана ще е спасител на човечеството? Добре, 50% Сатана пред 50 Исус. Нема 50%, нема 1% дявола. Да се маха Сатана. Добре, 90% Исус е спасител и 10% е Христос. Не може да бъде 10%. Тя се ядоса, разбика сама. Искам да ме изслушате. Не може ме да те слушам. И това момиче дойде след една седмица и благодаря на Бога, че имаше свидетели. Светослав от Варна беше дошъл и сестра ми. Тя дойде дома у нас в хола, съвлече си панталон, остана по гъщета и казва, дошла съм, искам да забременея от теб. И сестра ми вика, удари един шамар и изгони. Викам, не е добре, момиче. Не е добре. Те се развикаха срещу нея, викам, млъкнете бе, обличай се, тя се облече. Отивай си, на вратата ми каза, повече да не идвам ли в този дом? Ами ако носиш тая лъжа, че Сатана е спасител на човечеството, повече не идвай в този дом. И тя повече не дойде. Отива си вкъщи, събира си всички дрехи, които са цапани с
горелото масло, отива и ги свърля през прозореца. Това време идва майки и казва: какво ти стана, бе, момиче, полудяли, какво става? И тя от 8 етаж долу. Била е жива. Майка й отива долу и тя само каза: майко, прощавай, и издъхва. И сега идват от градско управление да вие: кой е виновен за смъртта на Нина? Кой? Учителите! Учителите, че Сатана е спасител, че Сатана е господин никой, че Сатана може да го мачка с крака си, да ви ти си червей. Ти си червей, когато четеме словото. Арахангел Михаил не посма да изговори хулна дума. А те са много смели. Те го холят. И оттам психиатрия. А други от прозореца долу. И този човек от градско управление казва: вие ги учите да самоубият. Ви как ще ги учим да самоубият? И почнах да му реда там. Маяковски, Блок, Есенин, Шолоков, Хемингуей, Джек Лондон, Веселин Андре, Пеню Пенев, си самоубиха. Петър Дънов. Също се е самоубил. Църквата ги научи да самоубил. Петър Дънов се е самоубил, там им казал на неговите ученици: след 40 дни стойте, тука ще възкръсна. Стоят, ама той не възкръсва, горкия. Е, как ще възкръсне? Как ще възкръсне? Разбирате ли какво става? Не го познавам лично, слушах го един път, това, което говореше, чете словото и говори върху словото. Но по плодовете им ще ги познаете. Краси Аначко, той го знае. Иде тук баща му, е там, застана и казва: брат Петре, моли се. Защо? Клекнал е, вика, в... там в спалната, клечи, денонощно и гледа в една точка. Какво ги учиш, казва? Показал и царене чрез вяра и казал: тая книга аз съм си я закачил на пирона в туалетната. Моля ви да я горите и да я унищожават. И те почват да я горят, идва тук и се наредих и вика: откакто изгорихме книгата и царене с вяра в Бога, нямаме мир. Добре де, защо изгорихте? Еми, защото Краси каза. Еми, Краси може да ви каже да се фърлите под влака. Краси ви казал. Еми, имате ли тука разсъдък? Безразсъдни. Какво пише тука? Безразсъдни. Без да разсъждава. Еми, разсъждавайте. Днеска стана дума там в това семейство. Може ли да играме карти, може ли да пушим? Ами, представете си сега, тайната вечера, Исус запалил цигара и апостолите запалили цигари и играят карти. Може ли това да си го представя? Е, не може. Еми тогава, щом си християнин, не може. Разсъждаваш и не може. Исус и апостолите правили са ги тия работи? Да легнат на земята и да се крекат. И га, ха-ха-ха. Имало ли е? Нека да има ли го в Евангелие? Нема го. Еми, щом го нема и аз не го искам. И аз не го искам. Знаете ли какво става, когато те посети Святия Дух? Идва умиление, идва сълзи, идва плач, идва вик от тук от сърце, да алилуя, слава да бъде името ти, Господи. Това идва, не идва хи-хи-хи-ха-ха-ха. Защото лично на мене Господ ми е казал: прекратявай смехориите, не са ми угодни. Ако искате, го запомнете. Не са ми угодни смехориите. И това го има некъде в Ефесяните, ако не се лъжи. Да не се чуват между вас смехори. Това и смехори. Има. А щом го има, да не се чуват смехори, ние за какво събираме? За смехори. За смехори ли? С пълна сериозност към Тимотей говори, проповядва Евангелие. С пълна сериозност, не с смехори. Верно е, че някои американски проповедници, за да разнообразят, нали, слушателите, разказват и вицове, имат много чувство за хумор, такъв е бил и Дуайт Муди, размивали хората, но вече след като много години е проповядал, е разбрал, че това не е така и не е редно. Нали, той също е проповядал, че Бог мрази грешниците, но е разбрал по-късно, че Бог обича грешниците, а мрази греха. Бог обича. И сега това момиче, което бехме, ние бехме голема война. Страшна война.
Изфърлихме много книги, цялата изстая облепена с баклуци, нали, разни такива герои, очистихме. И когато започнахме отричането по мирния договор, стигнахме до аз, желая тук на земята и в небесата да бъда с теб, Господи. Оп! Хваляме нещо за гърлото. Няма да стане. Има още. Отиват в другата стая един куп. Един куп книги, буклуци, такива тетрадки, възхвала на дявола и така нататък. И накрая вече нямаше проблем, когато се молех за тая душичка, дойде и помазани и благодати. И аз вярвам, че тая душа ще бъде спасена. Бехме там, защото с нощи се обади майката и бабата и казаха, тая нощ тя или ще полуде, или ще умре. Значи от около един месец не е спала, 8 дни не е хапкала една хапка, една троха, всичко повръща. Лекарите не могат да открият никаква диагноза, кръв, урина, всичко в нормата, обаче това са бесове, демони. И затова се забавихме, но Исус казва, оставам 99 да отида да намеря заблудената и като я намеря, я качвам на раменете и казвам, радвайте се заедно с мен. А радвайте се за това момиче, защото беше загубено. Сега се провери до вчера, до онзи ден, тя се съпротивляваше и казва, не е така. Не е така. Ти не си прав. Не е така. И до снощи аз съм се молил денем и нощем за нея, никаква благодат, ама никаква. Снощи като се помолих, усетих присъствие и помазание. А тя от снощи е казала на майка си, викайте Петър Велев, каквото трябва ще направим. Умирам, умирам, отивам си, виждам, че си заминавам, умирам. И сега си съгласи, изфърлихме много работи, един камион. Трябва да се изфърлят буклуци, там и книги, и такива. И аз вярвам, че на всеки един от нас, ако дойдете и в моя дом, ще намерим един куп да изфърлят. Отварям Томас Ман, великия мадрец. Голяма част от човечеството, и то най-интелигентните, вярват в един всемогъщ, нали, дух, някаква сила, когато те наричат свой небесен отец. Подигравки вътре по адрес на Бог Отец. И това ти стои в къщата. Ви свърли го това. Ама това е история. Ама нема история, махай го, това е поклон. Това е антихрист. Томас Ман. И не знам кой си. И която книга панеш и отвориш вътре, а ти съм и богохулство. И казвал съм и за този. Хитър Петър и Настрадин Хожа. Аз съм го чел това. Оригинала не е такъв. Сега са напечатали нови такива книги и вътре пишат хули против майката на Исус, хули против Исус, вътре гнусни хули против майката на Исус. Това са го сложени в устата на Настрадин Хожа. И това го дават на децата. И това се продава. И се вкарва проклетия в домовете на децата. И се вкарва проклетия в домовете на хората. Да разберете, да знаете това. Затова може този свещен смех вие да си го практикувате. Аз не го практикувам. Казвам и аз ги повтарям това. Нали, сега, кога ще дойде Бонки тук в България? Знае ли некога? Бонки, казаха, ще дойде в България в зала Армеята. Некой ви писал, обаче не ви каза да. Може би октомври. Димчо е тука. Отидохме в Чехия, в Брно. Бонки ще дойде на конференция. Верно, събраха се 7500 души. Чехи от Брно, от целия свят. Тумба-лумба, тумба-лумба, надухали главите. Никакво помазание. Ама никакво. Крещат, викат, тупат, блъскат, нищо. Нищо. И по едно време се качва на вона един дядо. Помниш ли? И дядото вика, а сега млъкнете. А вие млъкнете и вие млъкнете. Стега то. Моля ви се, много тихичко, всички да започнем. Алилуя. И започнем. Алилуя. Алилуя. И това се увеличава, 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 като нападна една благодат.
И като почнаха да падат по столовете хората и да викат алилуя, посещение, ма сила, кога дойде силата, когато лобуркаха ли? Пише Господ, пророк Илия, какво му казва? Гърмотевица, не съм в гърмотевица. Буря, не съм в буря. Тих полък, там съм, в тихия полък. В тихия полък, с тишина пред Бога. Не съм лобурка. Така аз го разбирам, а вие как го разбирате? Добре. Имаш ли въпроси по този въпрос? Ти искаш да кажеш нещо за Славия и за сестра Марта? Не, това аз се разбрах, че... Понеже и ти ходиш там, па не, са, не си се изтъркалял в калтал. Аз не съм хорал с толкова. Защото може да ходите в някоя църква и там да има проповед, и там да има хваление. И след това остава специална група от хора, избрани човеци, и те се събират на тайно общество. И тия тайни общества обикновено са свързани с тайни сили. И тия тайни сили знаеме как се наричат. Нема нужда от тайни сили, Господ го е дал. Ето го, Евангелието тук е записано, защо се... Нови тайни учения, тайни проповеди и тайни призовавания и поклонения на... Сега имаме една сестра, да си помолим за нея, сестра Здравка. Бог е цари от епилепсия, Бог е цари от рак, Бог е цари от двойна бронхопневмония, Бог е цари... Имаше пердета на очите, те изчезнаха пердите. Здравка, може би я знаеш. Сега некой е дал да прочете Блаженната Дора за митарствата. И сега е нападнал такъв дух, че тя пътува за ада. А без здравче, Бог те изцери, Бог те благослови, Бог те спаси, Бог те кръсти. Какво искаш? Блаженната Дора, там имало митарства. И кой е извършил този грях? В еди кой си кръг в ада. Оня, кой ти е па в друг кръг. Тая Блаженната Дора никак не е блажена. Ако можехме да се спасяваме чрез Блажената Тодора, защо трябва да идва Исус? Защо трябва да идва Исус? Нали за това е дошъл Исус? За да ни каже, който вярва в мене и в оня, който го е пратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Та свършил той грех, та оня грех, един извършил едни грехове, друг извършил други грехове, но ако го вярваш, минаваш от смърт в живот. Ако не го вярваш, ще трябва да плащаш там при Блажена Тодора. Не ги вярвайте тия неща. Не ги вярвайте. Това се е разпространява от някои православни християни. Не знам официалната Светия Синод дали я одобрява ли я това митарството. Значи не са проблем митарството, е проблем тема на страха. Страха. Всеки един от нас е извършил някакъв грех. Извършил е грехове, но като се добри, като повярва в Господ Исус Христос, то означава наистина да му повярва и да му се добри. Покаява се, отказва се от греховете, оставя ги и е спасен. Царство Божие. И си спасен, това е. Обаче, ако вярата му е слаба и като почва да го върти, разбира се, че грешните хора ще отидат в ада. Няма какво да се колебаем за това. Грешните, които не остават греха. Не се покаят, така е. Ако не остават греха, отидат там. Това е в преданието на църквата за такива митарства, но не е установено нито в канон, нито в догмат. Нема го в канона. Може нещо? Да. За това че иска да кажа, писано е и смехът ти ще се обърне в плач. Не е случайно това. На друго място, блажени скърбящите, блажени плачите, защото те се утешат. Ние сме в едно чуждо царство и къде е място тук за смеха? Писано е, докато младоженица са съдбарите, те ще се радват, но сега, когато отнема младоженица, те ще скърбят и ще постят. Виж каква е разликата. Всички тия смехове нямат място. Сатиричният театър е място за сълза и смях. Там е място за смях. Обаче хората се смеят на глупости, а в църквата няма място за такива смехори. Ето смехори. Пета глава, четвърти стих е точно за смехори. С
срамни и празни думи и смехори. И смехори, да. Да се молим за освобождаването на Красимира от алкохолна привързаност, от Радка, от депресия и мания. Също така да се помолиме, сестра Нора ходи да гледа една жена, тя се казва Лили или Станиела или не Станиела, ами нещо такова беше, не е Лиляна. Тя е майката на Мирослав, ние сме се молили за Мирослав, той е в Германия и за майка му. Обаче, онзи ден ли беше вчера ли, тя е паднала тази жена, като е отишла към кухнята и си е чупила ръката, ръката е подута, закаралица е Пирогов. Но не са я гипсирали, казали, че пак ще трябва да я карат, когато изпадне отока. Тая жена, нейният син е вярваш, по-големият син. Тя твърди, че са го накарали да се самоубие, според мен са го самоубили. Нейният съпруг също умира и тия няколко трагедии в живота й и докарват една такава немощ, една такова тежко състояние, но тя е жадна за Словото, слуша, молихме се за нея. Сина и също така е вярващ, той е в чужбина, в Германия. Да се молим и за Лили, Господа я привдигне, операцията на ръката да бъде сполучлива и наместването да бъде благополучно и да заздравее ръката й. И Господ да ѝ помогне на Лили, тя слуша за Бога, но интересно е това, че от своите обикновено хората не искат да приемат. Аз като ходих, правихме това отричане в наследствени гирхове, помолихме се за нея и тя сега говорила там, много съм задължена на Петър Веле. Нищо не ни е задължено. Сега бащата на това момиче, вие имате нужда от пари, вие имате нужда за гориво, затова нямаме нужда. Исус казва, даром получихте, даром давам. Ако имаме нужда, Бог ще ни изпрати. Той знае как да ни подкрепи. Не пипайте, ако ходите и се молите за болни хора и да взимате пари за това, че сте се молили. Ще си получите заплатите. Даром сте получили, даром давайте. Това е при Бог. Ще се молим и за Лили, ние така и казваме, ама майче беше Станиела, ако не се лъжа. Чуто малко трудно запомнене. За Здравка, за Елия и за нейното бебе, което го чакахме 8 години. И сега го боли стомахчето. Яде само картофи и варено рис и това му е яденето. Пинали малко пресно млеко, почва да повръща, да го боли стомаха. Викаме, па нема да го храни с пресно млеко, бе, храни го с кисело. Когато моята племеница ходи в Англия на времето и искала да си вземе от някакъв магазин детски храни, и те й предлага това. И забелезала тя, че в говора има някакъв акцент и казва, вие от коя част, явно говорите много хубаво английски, ама от коя така англоговоряща страна? Аз не съм от англоговоряща, а откъде сте? От България. От България? Да. Прибра всичко и го качи по раптовете. В България имате прекрасна храна за бебе. Кисело, квасено мляко. Прекрасна, тия боклуци не ги взима от тук да си троиш детето. И давай му кисело мляко, като не иска пресно. Може да не иска. Може да не иска. Нашия не иска. Ще го чакаме, кой иска. Ама нашия не иска. Даваш му не иска. Не иска. Така е. Повръща не иска. Моя котарак яде, като дам кисело мляко оближи. Не може. Добре. Страшно това. Други нужди. Кажи, брат.
А, ти имаш проблем. Аз имам проблем и запомня по-що седна да се молите. Въпрос. 11 стих, това, което чете. Так, кажи. Тук в този ревизиране превод, аз нарочно взел с червено, защото знам, че тук не е много добре, но... Кой стих? 11 стих. Аз това изобрех така да не чуваш. Защото копнея да ви видя, за да ви предам някоя духовна дарба за вашето утвърждаване. Тук е някаква дума друга използвана. Да ви предам. Думата да ви предам. И го свърза с други стих, където за Светия Дух казва, че раздава дарбите, както е нему угодно. И аз така го разбирам. Сега, след като на брат Светия Апостол Павел му е дадени дарби. Ама по-надолу утвърждава какво означава. То е... Не, за предаването става просто, че Господ му е дал власт и да предава дарби, а пък дарбата от Светия Дух. Думата на них си може би не е точно използвана както трябва, но все пак като съработник Божий, той може да предава дарби. Това ми беше въпросът, че... Той не може да предава. Ами... Святия Дух ги предава. А, е това исках да кажа. Ама той, виж сега, има хора, апостол Павел отиде в Ефес и попита, приехте ли Святия Дух като повярване? Нито сме чували за Святия Дух. А в какво повярвах? В Йоановото кръщение. Йоановото кръщение за покаяние. И тогава, като им разясни какво трябва да направят, полагаше ръце върху ефесяните и Святия Дух дойде и ги чуха да говорят на разни езици и да величаят Бог. Той не им занесе дарбите, но им каза какво трябва да правят. В дома на Корнили апостол Петър не полага ръце, нито раздаваше дар. Той говореше, че той е Исус, за когото свидетелстват Мойсей и пророците и спасителя на човеците. И когато говореше така, Святия Дух слезе върху тех и те почнаха да говорят нови езици и да величаят Бога. Святия Дух го направи същото. Нали? А дали апостола е положил ръце или не е положил, или само е благовествал, не е значение. Защото истината е, че Святия Дух разпределя дар. Той дава да говорят езици, той дава да тълкуват, той дава пророчество. А тук, по-надолу, той го обяснява. Тоест, да ви предам някоя дарба, тоест, да се утеша между вас, взаимно с вас, чрез общата вяра, която е и ваша и моя. Каква е нашата обща вяра? Каква е била техната обща вяра? Че Бог кръщава със Святия Дух, че Бог дава дарбите на Святия Дух. Та е общата вяра. И ние се утешаваме, когато се молим. Бех в Стара Загора, когато една жена излезла напред тук пред Бона и каза, искам да се моли за мене Бог да ми кръсти Святия Дух. Аз я докоснах, тя се просна тук на земята и се помоли за нея. Господи, ти си казал, ще излея духа си на всяка твар. Излей духа си и на тая твар. И... Ало. Добър ден. Кой се обажда? Кой? Откъде? От Лондон. Какъв е проблема ви? Той малко. Кажи, да. Да. Присъствие на Светанци или в Тумъкни. Ало. Да, повтори го това. А тук ще ли се? Ало. Да, бе, чувам вие, ма говорете. Да. Значи аз... Не съм ви виждала така в интернет да разговаряте. Искам много човек да търся просто от Божия страна и се радвам, ако наистина Бог го употреби, да ви поканя, присъщи възможност на наши... На наши разноски да дойдат до Лондон. Да една молитва
тук сме две сестрички, да се молите за нашите духове, за изчистване, за освобождаване от такива духове. Ами вижте какво, ще ми се обадите по-късно. Да. Имате ли скайп? Да. Скайп имате, нали? Скайп? Да. Не, нямам в момента интернет въобще. А, нямате интернет. Не, нямам интернет. Еми, ще ми се обадите по телефона, обаче след 2 часа, защото аз съм на вона тук и тогава ще се помолим и по телефона и ние сме свидетели как има хора, които са били освободени по телефона. Обадете ми се след 2 часа. Сега колко е? Сега е 6 към 8. Добре, айде. Извинявайте, че така е. Двете сестри имат нужда от освобождение. Ще се молим и за тях, Господ да ги развържи и освободи, но трябва да направим отричане по мирния договор, да си поговорим, да ги попитам за някои грехове, ако ги изповядат, Бог ще ги развържи и ги освободи. Работата е много проста, ама много проста. Изповядате греховете си, Той е верен да ви прости греховете, да ви очисти от всяка неправда и ви освобождава. Обаче, ако криете греховете, няма да стане. Днеска или ощеска да се молят хората, ако ние бехме отишли с Него, да извършим едно такова формално, да се помолим, това обича не беше да бъде разбира. Защото има неща, които трябва да се разчупат, да се изпърлят от думите, да се покаят и тогава Господ вижда желанието на човека да се промени и дава победа. Добре, други нужди. Кажи, брат, това. Те прочерпва да е една бележка за Леля ми Любка, нали, се молихме в болниците. Леля ми, на майка ми се справи, молихме се в болниците бяхме преди години. Да, да. И тя се оправя, тя се молила само да може ходи да излиза. Да се, да, да се самообслужи. Не е тотално оправена. Сега пак беше в болниците, нещо не може да еде, повръща. Не може да се храни. Не се храни добре. Не се, не може да се храни. В болница да зимаха и един ден зле, един ден добре, а зле като е, спин само, не може да се събудат. Жех си ги бият, събудат не, сега е изписан до вкъщи и по-добре един ден, другия. Ама като е добре, моли ли си, ходи ли? То добре, че нещо я храна с лъжичката, нито може да ходи, нито може да ходи. Господ да промисли. Добре, коляното на Цецка, а нещо, за краст, Кристи, какво става? Чакай, когато бехте в болница и бахте в нея, тя ръката и крака и не мърдаха. И тя се молила, вие се молихте за нея и аз се молих. Пламник се молеше, а дъщеря я изкарахме навън, защото не бяха. И тя века, аз съм виновна, защото се молих сам. Господи, съм в кръка, да излизам вечерта при жените на улицата. И за ръката не се моли. Кръка поздравя, а ръката още не повиша. Еми, ограничаваме Бога. Само това, Господи, само това. Остави го Бог да те изцери колко Той иска. Иска да кажа християн. Сега беха в много така леко гледа. Не деца, едно заляли хубаво. Тук е нещо друго. Той като се залясал сега в чай, се получи стрес. Три дена ли беше в повиоз и изолиран от майка си, какво е било, как е този стрес. Този уплъх, да не е довел до някакво психическо отклонение, нещо от някаква травма се получава в психиката. Сега ходи в детска градина, децата едат, той гледа отстрани, си го слушали отстрани, нищо, он еден си поискал един чай. Нищо, нищо, само солети яде и такива глупости. И баща му, он еден му дал две децата, някакви фруктови метали, и ритка някакво печене, такова малко пръче. Той още преди това някакъв път ги е ял такива. Хапва малко и веднага го повръща.
веднъж му дал един морков ликоз да занесе в кухнята, просто да сикне с храна, докато го носи, той повръщава се. Само да приведе на храната му се повдига. И трябва да се молим Бог да го освободи и да открие къде е проблема. Абе, ние се молим обаче с тази хомеопатия, сега това момиче повръща и нищо не може да има. И Димчо влиза в тоалетата и вижда паста за зъби, хомеопатична паста за зъби. Его, хомеопатична паста за зъби. Разберете, това са демони. Това са демони, това е демон, тук го души. Тогава само къде спори от... Тя никога не използва. Никога не използва хомеопатична. Тя никога не използвала. Ма майка му на мене ми каза, ще давам хомеопатични лекарства на детето, ти няма да ми кажеш. Не му е давала, не. Не му е давала на мене ми каза, че му дава. Ели, значи лъжи. Спор. Ми трябва да се покая за тази лъжа. Тя ми каза на мене, ще му давам хомеопатични. Ти какво разбираш за хомеопатични? Ще ми кажа да са. Е, що ще му дава сега? Ели лъжи? Ели вас ми? Спори, че чела има книги, там спориш с тебе. Брат, виж какво, Пламене, вие ги подценявате тия неща. Хомеопатията се намира чрез махало. Махалото е окулт. Чрез махалото идва демон. Чрез махалото това момиче си изи зъбите с хомеопатична паста. Не може да яде. 8 дена не може да вкуси един зал. Всичко, само вода пие, нищо не може да яде. Вие си зъбите с хома. Когато ви говорим и тия работи, вие мислите, това са дребна работа. Не е дребна. Много е тежка тази работа. Защото по този начин Сатана използва и тия групи беше. Окултните групи в България. Окултните, дановистите, билкарските магазини. Голема част от билките по магазините ги заразяват с такива чрез махалото ги откриват. Като искаш да пиеш шипки, иди си на бери шипки. Като искаш да пиеш жълт кантарон, като брат Христо, той си набере един букет жълт кантарон и си пие. Ама тия билки аз ми предупреждавам. Голема част от билкарите са дановисти окултисти. А вие правете каквото искате. Вие правете каквото искате. Това е дух в детето, разберете го. Той е дух, трябва да бъде изборен. Това е демон. Ама се започва след заливането с това чай и три дена изолиран му бебе в кувьоз. Ма нема изолиран бе, разберете го това, търсете Бога, оставете ги. Ще кажем да дъщават се покаят за този спор. Това момиче сега е седело 10 дена в болница. На най-различни изследвания. Трета градска. И накрая лекарите са казали, нищо и не е, съвършено здраво. Е, съвършено здраво, ама не може да е, тя отслабнала, станала кожи. Питаме, дали би да взимаш наркотици, кажи, ако такова да се молим, не, няма такова нещо. По-рано пуших, по-рано съм пила, и алкохола, и цигарите, това всичко е, майки казва, верно е, спре ги, всичко спре. Лекарите накрая се събират на консултика. Еми то е на психична основа и изписват да си троши глава. И да мре. И с нощи са изписали и тя вика умира. Или ще полуде, или ще умре. Това е медицината. Сега ти си против лекарите. Ама ето го това момиче, айде излекувайте го се. Ма правилно са казали, че е на психична основа. Ама правилно е, на психична основа е. Това е истината. Петре, по принцип, питаме хората, от кога започва този проблем и търсиме корените. Този проблем започва от когато детето се заля с бралчай и беше 3 дена в изолация в кувьоз. От тогава започва. Бабата Пламени на това момиче идва тук и казва, тя това. Не е верно, не е верно. Не е верно, ама е верно. Ето, докато стигна да обложа до кокала, тогава бабата вече капитулира. Не ги защищавайте, не е така, разберете го. Пълно покаяние иска го. Пълно да се изсвърлят от домовете ви окултни книги. Това, което ви казах на дъщеря ти да ви изсвърлите, а ви, това е история. Е като история, дявола стои вътре на библиотека. А не е история, бе, каква е история това да четеш за индийски богове, за не знам какви богове, аз тия работи искам да ги знам. И що ми иска да ги знаеш? Библията казва, да не се споменава името на друг Бог,
Не внасяй никаква мерзост в домовете си. Не внасяй мерзост. Това са мерзост. Тя си знае. Е, щом си знае какво да прави. Ние се молим за християн, обаче ако тя не се покае, ще се стигне до това да рече като при това момиче. Добре, други проблеми, казвам. За благодарност може ли? Да. Може и за благодарност. Кой ще става? Искам да питам нещо. Питай, ма по-силно частие дочувам. Моят внук беше кръстен със свято и тук е доста време. Да. Това е смисъл на здеси. И духа говореше, има говореше. Така. И той беше с Бога. Обаче като почна да расте, колкото расте, после отдалечава от Бога. Разбирате? Колко годиш ли? В момента на 21. 21? Да. И сега? Ами сега вече аз не мога, нито под майчина, нито под бащата на обека, нито от бабата може да се намеси. И го питам, молиш ли са? Той казва ми по един път. Ама дали така не се знае, нали? Казва по един път. Обаче в него има един дух, който е нищо да му казва име. Кажи. Аз не го знам. Той го вдига по вечер. И той не знае, че става. И става въпрос, че при него не може да има това, как да кажа? Да има зъл дух, когато е кръстен със Святия Дух. Да, не. Това го знам. Виждала съм го в брати и сестри. Моли се на език, моли се на Святия Дух, моли се и тук се обажда другия в нея. Да. Това съм го виждала. И не ще да излезе и казва, ще остана още. Разбирате ли? Ще остана още. Да, но това е съзнателно състояние. Аз говоря за несъзнателно състояние, когато това е... Знаете, що не е вече да речем, нали? Това е съзнателно. Той не може да осъзнае какво става, а он не стои в него. Обаче не иска да се моли. Сега аз се моля за него, нали? Аз не мога спръвам. Ама той не му дава да се моли. Дали той не му дава? Не знам. Еми той го замотава да се занимава с други работи, да не се моли. Ви сега, момчето има някакво натоварване, може да е по наследство, може да е гонил духове, и да се е залепил някой дух върху него. Ама ти така мислиш, ама може и да не е така. Сега, доведаха едно момиче, обладано, от къде беше, Търговище ли? И аз се питам, абе, да не ви да сте гонени духове и баба им. Глупости, как тя ще гони духове? 12 годишни. И към кажи, защото тя не може да ходи. Краката е свързани и е така. Едва пристъпва. Ами, ние идвахме, вика, на вашето събрание с баба и си събрахме там с ученици и почнахме да се молим за децата. Събрали се децата и тя почнала да полага ръце на децата и да гони духове от тия деца. И както гонех тия духове, изведнъж краката ми, и тя баба вика, ама как може такова нещо? Еми бабо пък, а бабата не знае, майката не знае. Събрали са се в гората на поляната да гонат духове. А той е 12 годишно. А ти си сигурна, че той не е гонил духове? Поговори с него, доведи го тук да се молим за него. Няма да иска да дойде. Ами няма да иска, защото дявола няма да го пусне. Той няма да го пусне и ще му каже, нямаш работа там. Нямаш работа. Молен се Бог да го освободи, да може да дойде. Точно така. Господ да го освободи и да му запрети на това лично. Искам да ви кажа, че има случаи, в които много е трудно, като че нещо човек... Ама много хора, които са говорили езици, забравили сте тоя израз от апостол Павел 13 глава, 1 Коринти. Меч то звън ти. Говорят езици, меч то звън ти. Блудстват, прелюбодействат, орален сек и говорят езици. И идват при мен и пищат. А защо пищат? Нали говорят езици? Къде е Святия Дух? Ми нема го Святия Дух, има блуден дух. А Святия Дух му останала дарбата да говори езици и той се е превърнал в меч, то звън ти. Това е станало се. Не казвам, че синът ти е такъв,
Но аз съм свидетел на такива, които изповядат, че е така при теб. И са затънали и говорят езици, пак говорят. Ама меч то звън ти, святия друго не. Той си отишъл, защото те се покварили. Или вършат нещо друго, или взимат наркотици, или нещо. Вършат престъпление и оскърбяват святия дух. Това е положението. И хората казват, как може той говори език, па го напада речи из духа. Ми може, защото святия друго нема. Останало е само белега език. Да си говори език. Дарбата е език. То си му остава тая дарба. Както аз говоря на български, нали, научил съм се на български да говоря, или някой говори английски, френски, то си остава, той го говори. Ама това нищо не значи. А значи, когато заговори на език, да го изпълни Святия Дух със сила и той, който го атакува, да изпърчи от него и да изчезне. Ама трябва да изповяда греха си. Сега ние масово явление, ходим при болни по домовете и виждаме какво става. Прави ли това, прави хонова, прави ли, прави хонова, ама говоря език, ами какво като говориш? Какво като говориш език? Ти си извършил смъртни грехове. Върши смъртни грехове и говориш език. Езика си остава. Господ не взима дарба. Той е казал, ако някой напусне жена си и даде разводно писмо, нищо от това, което й е подарил, да не го връща назад. Да не го връща. Господ не, това, което ни е подарил, то си остава. Той ще си остане Божий цел. Той е записан. Записан. Но ще мине през страшни изпитания, ако не се покая. Ако не се покая, особено младежите. Защо пише апостол Павел Тимотея? Отбягвай младежките страсти. Защо да ги отбягвай? Нали так това е природата? Природата, живеят си, нали, на как беше там? Семейни начала. Семейни начала е блудство. Това е, а блудниците са вън от Божието царство. Семейни начала, ама не може да се препираме така от Страсбург, казват, че това не е грех. Нали, на семейни начала. Така, че се молим за твоя син, Господ да го развържи, да го освободи и да му даде спокойствие и да бъде уверен, че няма да го бесиме тук, а ще дойде да бъде освободен. Поздрави го, кажи, имаш много здрав от Петър Велек и той така ни да си запознаете. Да си запознаете и ще поговорим и ще се види откъде идва. Защото може да идва от едно неволно отклонение наляво или надясно в окултизъм или в нещо друго, което той го чита, че не е нищо. Да отиде при някаква гледачка да му гледа. Или да отиде при някой сатанист там. Или да отиде при някой гей да поговори с него. Или да отиде при някой еретик и да му каже здравей, здрасти. И готово. Това да може се лепне. Защото апостол Иван казва, такива не ги поздравявай. Нито ги пускайте в домовете си. А той може да си мисли, сега той мормон, ще го покана дома, ще му поговоря, той ще се обърне и ще се спаси. И като го покани у дома, той ще го натовари. Това е, нека ме чуе и Пламен, той иска па да спасява тия еховисти. Нема да стане Пламен. Ама нема да стане, не може да ги спасиш, те са обладани. Тия хора проповядват друг Христос. Не нашия Христос. Техният Христос не е Син Божий, а нашия Син Божий. Те проповядват ислямския Христос, мохамеданския. Кажи, извинявай. Да, за свидетелите на хора съм съгласен, че това е опасна секта. Ама, нали, апостол Павел казва, към езичните съм като езичник, към евреите съм като евреин. А, сега да станем еховисти, да може ги спечелим. Не. Дори някой да е безбожник. Ами, казва, посъветваш го веднъж, два пъти и се отстрани от него. Отстрани се. Апостол Иван казва, не го приеме в къща. Ако разбере, че е такъв и носи това учение, че Исус не е Син Божий, не го поздравявай, не го пускай в къща. Защото ще ти докара проклятие в къща. Да ти приемаш. Идваха при Папшо, идваха си дома от сега. Ако вижте. Еми, Панчо и той е натоварен, той има проблем, Панталей. Ама нали да им помогне? Ама не може да им помогнеш, бе, Панчо. Нали, той от милосърдие тия такива... Не, бе, тия демоните приятели. Луди пари фърли да им помогне, не става така.
негови съученици, клошари, помреха там по пейките, по София зима. А той ги настани в болницата, плаща там на болницата, да... те се сбили с докторите и пак си отишли там, пак клошарите станат. Не може, такива духове ги водят. И едни ги водят такива клошарски, други водят такива, какъв беше това, плюшкински духове, да събират боклуци по цяла София и да тъпчат апартамента вътре. Това е дух. Намери нещо и там, нос. И като плеш такъв апартамент, се пали за главата. Други па носят такива битълси, нали, разни групи, носят и трупат вътре, лепат целите стени. Защо ги лепат? Това пак е дух. И ако влезем в неговата стая, ще видиш кръстен Святия Дух и е налепил там някои работи, дето не има място там. А ги е страх да залепат една картина на Исус Христос, децата пригърнал или нещо такова. А тия нечестивци по домовете. Добре, се молиме. Как се казва, синови? Внук Армесен. Внук. Как? Внук. А, внук. Станчо. Внук. Станчо. Внук. Внук Станчо. Станчо. Люк. Станчо внук е. Данчо. Станчо. Ама не е сина, е внук. Да, да, аз разбрах, че е внук. Не е сина, ма внук е. И за Николай да се молим на Стратецка. Ами същата история. Пак трябва да се видим и да изпърлиме някои работи от дома и той да каже, защото ние го питаме, искаш ли да се откажеш? Не, не искам. Няма да стане. Целият свят да се молят, не става. Той у нас трябва. Знаеш ли кога ще стане? Когато дойде и каже или полудявам, или умирам. Тогава ще стане. Тогава ще стане. Помогнете ми. Докато казва, не искам да се молите и да се молиме на мен. Ами, добре, да се молиме. За Йордан. Може ли? Да, кажи. Това момиче е малко, се молихме за детенство. Да има детенство. И тук е момичето, той е вънка Самче, защото се занимава с малки. И ако има желание, нека да благодари. Ами, ако има желание, да. Ако има, да. Искам да благодаря на Господа за това, че ми дари с семейство и с дете. И слава на Бога. Бог да те благослови, да ви благослови целия ви дом и род. Добре, да се изправим и да се може. И за мен много съм тебе, като видя тия шофьори и тако, като се качвам, просто едва се въздържам. Къде се въздържам, къде по мора нещо. За какво? Ами улиците, шофьорите, по-изтърво, общо взето съм много такъв. Е, с Димчо се разберете там. Ами ви сега, и аз се гневам. Миналия път, като пътувам за Камаци, изпреварвам една долни Богров един, изпреварвам и изведнъж застава пред мен и на кола спирача. Вика, бе, той лот не си беше залепа. Ако бех се обърнал нещо на страна и налево, че я се залепа върху. По втория път, като отивам, виждам, че на точно на това време има отгоре камери. И той е видял камерите и набил спирачките. Ама не си дава сметка, че аз съм зад него. Така че не бива да бързаме да ги хулим и да ги съдим. Той е имало причина, за да... Ама не може като ме изпреварва, изпреварай ме, па е, по-натам вече е плес в моето платно. А той изпреварва, оп, зад мене и бум, спирачките. И нервира се, какво да го правиш? Мене е проблем. Ама не сме прави, има причина. Кажи сега, брат. За брат Йордан. Брат Йордан, да се молиме. За мир. Първо за мир. И след това за освобождаване от други. Сега, вчера ми каза една сестра, от зъбчето един брат е отишъл и е преспал две нощи в Кръстова гора. И той е бил болен от мултиплена склероза, като нашия Петър, майка му, а няма. Той не е можел да ходи, закарали се го там с патерици и когато са отишли да го вземат, той ги е посрещнал без патериците и е казал, ето това направи Господ на Кръстова гора. Сега аз не ви казвам, ай, заминайте сега за Кръстова гора. Ама навсекъде Господ върши, зависи от вярата на човека.
А ако отидеш там с вяра, Господ ще ти изцели. Ако дойде тук с вяра, ще ти изцели Господ. Това е положение. Да се молим за вероучение, за домовете, за тия бежанци, които сега беше. Добре, но аз искам да ви кажа за този човек. След това той се жени и има детенце, което е било 750 грама. И са го сложили в кувьоз и са казали, че лекарите от това човек няма да стане, ама може да стане. И почва да се молят мъж, жена му и той, сега детенцето е живо и здраво. Когато имаш вяра, нещата ще се оправят. А лекарите му казали, абе, то няма да е стока, бе, то или ще бъде сляпо, или ще бъде глухо, или ще бъде нещо. Нема, но сега си е живо, здраво, вижда, чува, ходи и така нататък. Така че Бог като поеме едно семейство, един човек, той го върши до края и церенито и дома. Добре, да се молим и кажа за... За бежанците, да се молим за семейството. Господ да намерят Исус бежанците. Кажи, Бойке. И нашите управници да намерят Исус. Амин. Да се молим за пълно покаяние за мен. За пълно покаяние на Бойка. И за работа. Сега аз четах в интернет, нали, патриарха е предложил на Народното събрание да се въведе вероучение и там има изказвания на такива български мъдреци, които прочетахме, като мъдруваха обезумяха, ама пълни глупаци. Пълни глупаци, мъдреци, писали са там в интернет против вероучението. Вероучението е опиум на народите. Глупави човеки, какъв опиум на народите вероучението? Какъв е опиум? Това е измислено да съсипа България. Вероучението ли съсипа България? Вероучението създаде България. Ако не беха братята Кирил и Методи и техните ученици и България не беше се покаяла, нямаше да има България. Това е истината. А те пишат там глупости по интернет и народа ги слуша, понеже са доцент еди кой си и професор еди кой си. Горко им, горко на тия, които са против вероучението. Господ ще ги съди в съдния ден. Познаваме една сестра от Евангелска църква, беше изказала против вероучението на конференцията. Сега децата имат проблеми. Децата имат проблеми, защото ами ние си имаме вероучение в неделното училище. Ама, имате, ама не е достатъчно. Добре, да се молим и за вероучение. Ето ти. А, Бойка. Исках да благодаря на Бога, защото имам подобрение. Изповядах някои грехове и имам значително подобрение за Бога и се да се молим. Добре, Бог да те благослови за това благодарно. Господи, благодарим ти за всичко, за храната, за облеклото, за въздуха, за водата, за всичко ти благодарим. За това слово, което е достигнало до нас, Господи, и че си ни отворил ума да разбираме писанията, за съжаление голема част от българския народ е с затворен ум. Ние те молиме, Господи, да отвориш ума на нашите управници и те да потърсят мъдростта, която е скрита в тая свещена книга. Молиме те, Господи, за вероучение в България, да се вслушат в призива на патриарх Неофит и да разрешат проблема с вероучение в училищата, защото душите на децата са жадни за Твоето Слово, защото в Твоето Слово има дух и живот. Затова те молиме, Господи, да промисли за децата и за младежите на България. Молиме те за внука на тази сестра. Промисли за него, има някакъв дух го атакува. Ние те молиме да му дадеш свобода, да го освободиш, да освободиш духа му. Помогни му да се държи по-здраво, за дарбата, която си му дал, да говори езици, да се моли с ума си, да се моли и с духа си, и тия нечестивци ще се разбегат
Ние те молим и за тия нужди, Господи, за освобождаването на Красимира от алкохолна зависимост и привързаност. Тя желая да бъде освободена. Да се молим и за Радка от депресия и мания да бъде освободена. Молим и те, Господи, за Кристиян, внука на брат Пламен. Освободи го, Господи, ако има демонично присъствие и дай му да се храни нормално. Помогни му, Господи, да се храни нормално това дете и да израства здраво и силно. Господи, молим и ти за Дилянка, Диляна. Ние ти благодарим и за това решение, което дойде много, много, много трудно след страшни борби в този дом. Да очисти дома си от всичко това, което те оскърбява. И затова ние те молим и сега тази вечер да й дадеш спокоен и здравословен сън. Да й дадеш, Господи, да вкуси от храната, която ще й приготвят родителите. Да благословиш баща и майка й да се помират и да настане мир в този дом. Господи, ти желаеш да влезнеш във всеки дом с Твоя мир, защото там, където няма Твоя мир, има само зло и само страдания. Молим и Те за сестра Здравка да я разбереш и да я освободиш от този страх, който е нападнал от тия митарства, която тячете и се намира на много места. Господи, всичките тия места, тя се е молила за прошка на греховете й. Ти си простил греховете, ти не един и два пъти си изцерявал от според медицината неизлечими болести, а това не може да стане, ако не си простил греховете. Моля ти да й говориш директно на нея в сън, в нощно видение, когато дреме върху леглото си, да й говориш, Господи, да й освободиш от този страх, който е нападнал, че тя ще гори в ада, за това, че е има в някои митарства. Молим и те, Господи, и за сестра Лили Стилияна, мисля, че се казва Стилияна, и изцери ръката й да спадне от тука, благослови хирурга, който ще намести костите, правилно да ги намести, да зараснат правилно и да няма никакво усложнение за ръката й. Помилвай я и благослови я, Господи. Слава да бъде на името ти. Молим и те за малката Бойка, да й дадеш съвършен мир и съвършено здраве. Молим и те за Йордан, Господи, освободи го, освободи краката му, да може да се движи, разбържи го, той е нечестив дух. Мир дай в душата, мир дай в духа му и в делото му здраве и сили. Господи, молим те отново и отново за сестра Цветанка, докосни се до лявото коляно. Изцери лявото коляно на Цветанка. Помилвай я, Господи. Милост и за сина и Николай. Развържи, Господи, го от цигарите, алкохола и от наркотиците, ако взима наркотици. Господи, помилвай Николай. Спаси го и помилвай го. Молим те за проблемите на брат Христо, които той предлага. Милост, Господи, съвършено здраве дай на дъщерята на сестра Ваня, Мариела. Пълен мир дай в духа и пълен мир в душата й. Господи, бронирай духа, душата и тялото й срещу атаките на лукавия. Господи, смили се и помилвай ни и сега те молим и души святи, чрез силата на изцерението, мини от глава на глава, от сърце на сърце и изцерявай всяка болест и всяка немощ. Изцерявай, премахвай главоболие, изцерявай, премахвай настинки, изцерявай, премахвай, Господи, гастрити, колити, язви и всякакви други проблеми. Ало? Аби, молиме се, сега съм на вода. Момента сме на молитвата. Еми, още.
изцерявай души святи и премахвай колити, язви, гастрити, изцерявай кости и стави, изцерявай психични разстройства, изцерявай зависимости от цигари, алкохол, наркотици, изцерявай, Господи, освобождавай насилваните от дявола. Молим те, Боже, за децата на България. Опази ги, Господи, защото като свирепи бълци идват лъжеучители и ги подмамват. И в училищата, ето чуваме, че се настоява българските училища да се учи това сатанинско учение на йогите. Господи, спри това безумие на министъра и на уния депутати, които искат да го наложат в българските училища. Смири се за децата на България, опази ги, Господи. Сине Давидов, смири се с домовете ни, за роднините ни, привлечи нашите родини към себе си, привлечи ги, развържи ги, освободи ги от гордост, от всичките тия неща, които прочетахме, това черен списък на апостол Павел, освободи ни от Господи, от жестокост, от злоба, от омраза, от бунт. Помогни ни да бъдем и внимателни, спокойни по пътищата, когато ни изпреварват, когато ни лъжат на пазара, да бъдем спокойни, да им правим забележка, но без да губим мира си, защото Твоето Слово ни предупреждава. Не се раздразнявай поради нечестивите, защото това води към злотворство. Пази ни от раздразняване. Молим те, Господи, пази ни също така от нахални еретици, нахални човеци, които идват и се присламчват към църквите, като носят пагубни ереси и лъжливи учения. Разкривай ги! Моля те, разкривай магьосници, окултисти, гадатели, брачки, които се мъкват по църквите без да са се покаяли. В Ефес имаше магьосници, които се покаяха и те, вярвам, че са в небето при тебе. И ако има между нас магьосници, доведи ги до покаяние. Докарай ги до спасително покаяние. Слава да бъде нимито. Халилуя! Халилуя! Слава да бъде нимито ти. Господи, слава тебе! Благослови и нашите управници. Господи, не те молиме да ги затрупаш с милиони и милиарди, но да им дадеш разсъдливост, да им дадеш да разбират писанията, че те имат души, които са безсмъртни, и ако спечелят целия свят, а навредят на душите си, какво ще ги ползва? Смири се и за тия човеци. Господи, помилвай ни с нас и в нас, остани души святи и ръководи ни, изобличавай ни, поправи ни, насърчавай ни и изцерявай ни, Господи. Слава да бъде на името ти. Молим те за лелята на брат Пламен. Помилвай я, благослови я и цари ръцете й, крака й, да може да си самообслужва, да бъде здрава. Ето аз така се молих за Здравка Петрова, да си самообслужва, а ти я вдигна съвършено здрава. Благодарим ти, Господи, милост за Твоя народ, милост за Твоите деца. Молим те за внуците и правнуците на сестра Неджибе. Освободи внуците й от демон на хазарт. Развърши ги, Господи. Ето, чуваме и от други турци, че по джамиите се занимават с хазарт, барабут, и ние те молиме, разкривай ги, изобличавай ги, развързвай ги от дух на хазарт. Слава да бъде името ти, благодарим ти. Има и много християни, които залитат по бингото, по тото, по други печалби. Моля те да ги опазиш, да не бъдат пленени от такъв демон на сребролюбие, който е корен на всички злини. Сега те молим и благослови ни, Господи, бъди с нас, ръководи ни и пази ни, и молим те за всяка тайна молитва, която тук беше предложена на това място. Моля те, въздай им наяве на сестрите и братята, за да се зарадват в Твоята милост, която Ти ще
проявиш към тях. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твой син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си свят името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай нам днес, и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки векове. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквата му на това място, с църквата му в град София, с църквата му в България, с църквата му в целия свят, от сега и до века. Амин. Ако има някакво видение, Панчо, има да. Внука Станчо. Да. Нещо като китара, такава малко. Да, свирене китара, да. Ама какво свири? Прослава Бога или Чарок? Той го учише два сирене преди 5-6 години и вече го е оставил, защото няма време да се издава. Ама какво е свирил до сега? Ами каквото учителя му е дал? Какво свират младите? Не знам. Така. Сега, Сетро, аз имах китара и Господ ми даде един сън, че китарата ми е свързана с напрежението на тия тролейте. И когато свира на китара, идва напрежение от там и аз се изнервам. И запърлих китара. Електрически? Захвърлиха, дадоха там на едно уче да се учи Иво. И после казаха, че го пък се е самоубил. Електрическа ли? Моля? Електрическа ли? Абе не електрическа, обаче така ми се даде във сърна, че аз усещах, че това хваление, което нали, беше в църквата на китара и се дрънка е свързано с тия ритми, рок ритмите и го усещах, че на Бога не му угодно и изпърна. Това е положение. Сега, да ми се сърнат китаристите и особено па барабаристите, нямам нищо против барабарите. Слушах един концерт на барабарите. Московски някакъв концерт. Ама толкова хубаво, толкова тихичко, така го си, не е като да лумбур. Това не е угодно на Богата. Не знам. Така че е възможно от там, от китарата и свирене на такива нали, мелодии, които са с рок, такива настройки, да идва в него нещо. В Библията пише тъпърчета, не пише барабани, тимпани, джазмани. Абе пише на това. Да, кой каквото има. Арто, други работи. Славете Бог. Давай. Така, за това момиче, дето сте били с брата, да. Това момиче, къщичката, дето беше до манастирчето, преди да се ремонтира, беше с коританките, едни стари прозорци, тесни, нали? Е такава къща, виждам, и чупи се рамката на прозореца, виждам, все едно никой натиска къща и я мачка долу. Смачка се това старото надолу. И керамина накрая. Да, бе, къщата все едно се топа стените и се някой натиска и накрая и керамини се размърли. Това е за... Дето сте били там. Дето бехте, да. С
мачкани са много работа, ама може да има още за мачка. Интересно е, че покрива остана долу и керамидите се разсвърчаха. Ще има много покрива. Децата на БГ на България, когато се молеше за вероучение, нали, такива старите бунари са като покрив, че има и едно така и долу на двата тия спонница ли как са, е поставен нос, барабан и се навива. Виждам такъв и се навива жето и излезе една чиста поцинкована кофа, така не е много голяма, и както излезе кофата се разплиска чиста вода. И аз точно тогава, когато за децата, един камък и така много пара и търсят водата. И поместете камъка, поместиха камъка и под камъка вливате водата. Така че трябва да дойдат. Ами, на децата трябва да се извади старото вероучение, понеже днешните професори казват, абе не има учебник по вероучение, абе извадете старото учение, дето аз съм учил по него. Извадете го и четете. За всеки час. Моята всичка сега учи вероучение в първо отделение, в 18 училище имат частно вероучение. Ама сега има някакво вероучение, което по радиото казаха професорите от богословския, че не става. Не става това вероучение. Защото учи хората на страх, на ужас и на страх от Бога. То е началото мъдрост и страх Господен. Ама трябва да учи хората, специално децата, да ги учи, че Исус им е приятел. Че те отиват при приятел, който да им помогне, който да ги пази, който да го приема за приятел, а не за някакъв полицай, че ще ги бие и ще ги наказва. И последно, аз не съм го записал, обаче да. Ще го кажа. Когато ти се молиш за управница, обикновено се молиш, Господи, благослови управниците. Обаче аз чувам, които ще благослова, ще благослова, които ще изоблича, ще изоблича, които ще отстраня, ще отстраня. Това чувам, това казвам. Еми така си. Той поставя царе, той сваля царе. Апо, чакай така. Значи да е християн, виждам тетра Нева да държи бебе в ръцете си, не знам какво ще рече. Може... Тя трябва да поеме храненето му. Молите за него. Духовната храна. Ама майка му няма да я да го даде. За брат Йордан. Значи виждам го седнал на един стол. После виждам едно колело и специално венеца на колелото. И след това виждам едно колело, пак същото колело, същия цвят. И едни крака, които въртат венеца на колелото. Дали, дали е той, не знам. Там краката виждам. Трябва да тренира. Да тренира движение. Така. За разкриват, за разкриване на врачките и на баячките. Виждам един валяк, огромен жълт валяк, който валя нов асфалт. Прави нов път. Горко им на врачки, ако не се покаят. Така. За хора вързани от демона на хазарта. Виждам един игрален хазартен дом. Те нали са характерни, особено в Лас Вегас, огромни светлини, светещи, мигащи, рекламиращи. Ще спечелите, няма да загубите и така нататък. Ще спечелите сега примера в тази. Обаче съобщиха също, че Светия Синод е излязъл с решение или предложение пред правителството да бъде спрян бежанския поток и да се погрижим за тия бежанци, които в момента са в България. Това е чух, съобщи. Не, то го имаше в интернет. Ако мога, ще го спрат. Ами добре.